Едуард Грифин. Създанието от Джекил Айланд. Федералният резерв. В различна светлина. Посвещавам на следващото поколение. И особено на собствените ми потомци. Джеймс, Даниел, Ралф и Катлин. Нека този труд помогне за изграждането. На по-добър свят за тях. Как да се чете тази книга? Дебелите книги изглеждат застрашително. Отлагаме четенето им, докато не разполагаме с достатъчно продължителен отрязък от време. Тоест, често никога не ги прочитаме. Това е причината, поради която в началото на всяка глава тук е поместен предварителен преглед, а в края и обобщение. Всички те могат да бъдат прочетени за около час. Макар че няма да съдържат подробности или документация, те ще покрият основните точки и ще осигурят поглед върху цялата история. Затова най-добрият начин да се чете тази книга е да се започне с прегледите на всички раздели, следвани от прегледите и обобщенията на главите. Дори и на читателя, да не му се налага да бърза, това пак е прекрасен подход. Един поглед върху картата преди пътешествието ще улесни справенето с тази тема, която се простира толкова на широко в историята. Предговор. Нуждае ли се наистина светът от още една книга за Федералната резервна система? Борих се с този въпрос в течение на няколко години. Собствената ми библиотека е негласно свидетелство за факта, че в миналото е нямало недостиг на писатели, желаящи да се отправят в тъмната гора, за да се бият с злия дракон. Но в по-голямата си част техните книги са били пренебрегнати от официалната линия. Извярат продължава да си хърка, необезпокояван в леговището. Нямаше много причини да мисля, че бих могъл да успея там, където толкова други са се провалили. И все пак идеята беше завладяваща. В мен нямаше съмнение, че Федералният резерв е едно от най-опасните създания, които някога са населявали Земята. Нещо повече, докато проверките ми ме изправяха пред все повече неопровержими доказателства, започнах да разбирам, че разследвах една от най-големите криминални загадки в историята. И за да бъдат нещата още по-лоши, открих кой е престъпникът. Някой трябва да докара тази история до обществеността. Но проблемът е, че обществеността не иска да я чуе. В крайна сметка, новините са лоши, а ние определено получаваме достатъчно такива и сега. Друга пречка пред комуникацията е, че тази история е наистина невероятна, което означава, че в нея е трудно да се повярва. Реалността до толкова се отклонява от приятия мит, че за повечето хора всичко това е просто недостоверно. Всеки пратеник, който носи подобно послание, незабавно бива заподозрян в параноя. Кой ще слушал от човек? Накрая има го и въпроса за самия предмет. Той може да стане твърде сложен. Е, поне така изглежда на пръв поглед. Трактати по този въпрос често се използват като стандартни учебници по банково дело и финанси лесно е да се заплетеш в гъстата мрежа от терминология и абстракции. Само професионално заетите в сферата на парите са мотивирани да овладеят новия език и често дори те се натъкват на сериозни несъответствия. Например, в едно скорошно писмо, циркулиращо в група от парични експерти, които от години обменят идеи за парична реформа, редакторът каза «Обесърчаващо е, че не можем да намерим съгласие помежду си по този жизненно важен въпрос» толкова големи са различията ни по отношение на дефинициите и всъщност по отношение на непредобеденото, открито честно и вярно разбиране на това как функционира нашата сегашна парична система. Тогава защо сега и аз се хвърлям в зъбите на дракона, защото вярвам, че има определена промяна във вятъра на обществените нагласи. С наближаването на надвисналата економическа буря, все повече хора поглеждат към прогнозата за времето, дори ако тя не вещае нищо добро. Нещо повече, доказателствата за истината в тази история са толкова убедителни, че както вярвам, моите читатели няма да имат друг избор, освен да я приемат, отхвърляйки на страни всички съображения на здравия разум, ако селският идиот казва, че камбаната е паднала от камбанарията и се появява, като влачи камбаната зад себе си. Е, това значи. Накрая, открих, че тази тема не е толкова сложна, колкото изглежда на пръв поглед, и съм решен да избегна злата участ, да вървя по обичайния заплетен маршрут. Това, което следва е история за едно престъпление, а не курс по криминология. Намерението ми беше тази книга да бъде с двойно по-малък обем и да бъде завършена за около година. Но от самото начало тя придоби своя собствена сила за живот и аз станах просто слуга на нейната воля. Тя отказа да остане в предписаните и ограничения и като дух – Изпуснат от бутилката, порасна до огромни размери. Когато накрая работата беше вече свършена и имах възможността да оценя целия ръкопис, си изненада открих, че съм написал 4 книги вместо една. Първо, тук има ускорен курс по пари, основи на банковото дело и валутите. Без него не би било възможно да разберем измамата, която сега минава за приемлива практика в банковата система. Второ, тук има книга за това как световните централни банки. Федералният резерв е една от тях са катализатори на война. Това действително нагорещява проблема, защото показва, че си имаме работа не просто с пари, а с кръв, човешко страдание и с въпроса за свободата. Трето има история на Централното банкиране в Америка. Ключово е да се осъзнае, че концепцията зад Федералния резерв преди това е била опитвана на три пъти в Америка. Трябва да знаем това и е особено важно да знаем защо тези институции в крайна сметка са завършили на бонището. Накрая има анализ на самия Федерален резерв и на неговите незадоволителни резултати от 1913 г. насам. Това вероятно е най-маловажната от всички части, но има причина тя да е тук. Тя е най-малко важна не защото темата е незначителна, а защото за това са писали далеч по-подготвени и умели автори от мен. Но както беше споменато по-горе, тези томове като цяло остават непрочетени от друг, освен от занимаващите се с детайли историци. А създанието продължава да се храни с безпомощните си жертви. В тъканта на това изследване са вплетени седем обособени нишки. Те представляват причините, поради които Федералната резервна система трябва да бъде закрита, изразени в най-чистата си форма, без разкрасявания и обяснения. Те звучат абсурдно на обикновения наблюдател. Но тази книга има за цел да покаже, че въпросните твърдения лесно може да бъдат доказани. Федералната резервна система трябва да бъде закрита по следните причини. Средна точка, тя не е в състояние да изпълни заявените си цели. Първа глава. Средна точка това е картел, работещ против обществения интерес. Трета глава. Средна точка това е върховният инструмент на лихварството. 10. Глава. Средна точка тя поражда най-нечестния от всичките ни данъци. 10. Глава. Средна точка тя насърчава войната. 14. Глава. Средна точка тя дестабилизира економиката. 23. Глава. Средна точка тя е инструмент на тоталитаризма. 5. и 26. Глава. Това е история за безграничните пари и скритата глобална власт. Добрата новина е, че повествованието е занимателно като художествена литература, а това, както вярвам, ще добави удоволствие и вълнение към процеса на учене. Лошата новина е, че всички подробности в това, което следва, са верни. Г. Едуард Грифин. Благодарности. Писател, който краде труда на друг писател, се нарича плагиат. Този, който взима от трудовете на мнозина, се нарича изследовател. Това е за обиколен начин да кажа, че съм дълбоко задължен на усилията на толкова много хора, които преди мен са се борили с тази материя. Не е възможно да им засвидетелствам признание, освен в бележките под линия и в библиографията. Без кумулативния продукт на техните усилия щеше да е нужен цял човешки живот, за да се събере материалът, който предстои да прочетете. Но в допълнение към историческите факти има и множество концепции, които доколкото съм запознат не могат да бъдат открити в досегашната литература. В това число най-важно е формулирането на естествени закони, които, както ми се струва, са твърде важни, за да останат закопани под факти и подробности. В тях, както и в други редакторски прояви, лесно ще разпознаете продукта на собствени теми разбирания, за които никой друг не може да бъде държан отговорен. Искам да благодаря специално на Майкъл Криер и Джим Тофт, за това, че първо ме поканиха да изнеса лекция на тази тема и така ме принудиха да се задълбоча във въпроса. И на Хърп Джойнер, който след като изнесох речта, ме насърчи да занеса това на света. Тази книга е крайният резултат от седем годишно пътуване. Започнало с тези първи стъпки. Уейн К. Рикърт заслужава специален медал за своята финансова подкрепа, за да може проектът да започне, и за своето невероятно търпение, докато той пълзеше към своя завършек. Благодаря на Бил Джаспер, че осигури копия на множество трудни за намиране документи. Благодаря също и на Линда Пърлстин и на Мелинда Уиман, че поддържаха функционирането на моите бизнес начинания, докато бях заед с този проект. И много лични благодарности на жена ми Патриша, че изтърпя моите дълги отсъствия, докато завършвах ръкописа, за телната коректура на текста и за най-съдържателната критика в хода на неговото развитие. Накрая искам да отправя благодарности към читателите на първите три тиража на книгата, които ми помогнаха да усъвършенствам този труд. Благодарение на техните усилия, повечето от неизбежните печатни грешки бяха поправени във второто издание. Дори и при това положение би било глупаво да мисля, че на следващите страници вече няма грешки. Опитах се да съм прецизен до най-малкия детайл, но толкова голяма нива не може да се пожене без няколко семена да паднат на земята. Затова поправките и предложенията от нови читатели са наистина добре дошли. В моя върховен оптимизъм бих искал да мисля, че те ще бъдат отразени в бъдещите издания на тази книга. Въведение – следният диалог е публикуван в британското хумористично списание «Пънч» на 3 април 1957 година. Тук той е препечатан като подходящо въведение и мисловно упражнение за загрявка на ума за материала, който се съдържа в тази книга. В. За какво служат банките? О. Да правят пари. В. За клиентите ли? О. За банките. В. Защо това не се споменава в рекламите на банките? О. Защото няма да е проява на добър вкус. Но то се споменава по подразбиране, когато се коментират резервите от долара. 249 милиона или приблизително толкова. Това са парите, които те са направили. В. От клиентите ли? О. Предполагам. В. Те също споменават и за активи от долара 500 милиона или приблизително толкова. И тях ли са направили? О. Не точно. Това са парите, които те използват, за да правят пари. В. Разбирам. И вероятно ги държат някъде на сигурно място. О ни най-малко. Дават ги на заем на клиенти. В. Значи тогава те ги нямат. О. Да. В. Как тогава са активи? О. Твърдят, че ще станат, когато си ги получат обратно. В. Но те би трябвало да имат някакви пари, сложени някъде на сигурно място. О. Да, обикновено долара 500 милиона или приблизително толкова. Това се нарича пасиви. В. Но след като ги имат как може те да са пасив за тях? О, може, защото те не са техни. В. Тогава защо ги имат? О. Клиентите са им ги дали на заем. В. Тоест, клиентите са дали пари на заем на банките. О. На практика, да. Те са сложили парите в сметките си, така че те действително са дадени на заем на банките. В. И какво правят банките с тях? О. Дават ги на заем на други клиенти. В. Но вие казахте, че парите, които те са дали на други хора, са активи? О! Да! В! Тогава активите и пасивите трябва да са едно и също нещо? О! Не може да се каже така! В! Но вие току-що го казахте. Ако сложа 100 долара в моята сметка, банката има задължението да ми ги изплати обратно и това са пасиви. Но ако те ги отпуснат на заем на някой друг, и той. Има задължението да ги изплати обратно на банката. Те са активи. Това са същите 100 долара, нали? О, да, но, в. Тогава те се погасяват. Не значи ли това, че банките в действителност нямат никакви пари? О, теоретично. В. Нищо, че е теоретично. И ако те нямат никакви пари, откъде са взели своите резерви от долара 249 милиона или приблизително толкова? О, казах ви. Това са парите, които те са направили. В. Как? О. Е, когато дават вашите 100 долара на заем на някого, те му начисляват лихва. В. Колко? О. Зависи от банковия лихвен процент. Да кажем 5,5%. ,5%. Това е тяхната печалба. В. Защо това не е моята печалба? Не са ли мои парите? О. Теорията на банковата практика е, че. В когато им давам назаем моите долара 100, защо не им начислявам лихва? О, всъщност го правите. В. Не думайте. Колко? О. Зависи от лихвения процент на банката. Да кажем, половин процент. В. Колко алчно е от моя страна, нали? О. Но това е само ако не си изтеглите парите. В. Но разбира се, че ще си ги изтегля. Ако не исках да ги тегля, можех да ги закопая в градината, нали? О. Те не биха желали да си ги теглите. В. Защо не? Ако си ги държа при тях, вие казвате, че това е пасив. Няма ли да се радват, че намалявам техните пасиви, като си ги прибирам? О. Не. Защото, ако си ги приберете, те няма да могат да ги дадат назаем на никого. В. Но ако поискам да си ги изтегля, те би трябвало да ми позволят, нали? О. Определено. В. Но да предположим, че те вече са ги дали на заем на друг клиент. О. Тогава те ще ви върнат парите на някой друг. В. Но да предположим, че той също си ги поиска и са ми ги дали на мен. О. Нарочно се правите на тъп. В. Мисля, че съм по-скоро съобразителен. Какво ще стане, ако всички си поискат парите едновременно? О. Според теорията на банковата практика това никога не става. В. Тоест, банките разчитат на това, че няма да им се наложи да изпълнят своите ангажименти. О, не бих казал това. В. Естествено. Е, ако няма нещо друго, което мислите, че може да ми кажете. О, няма. Сега може да отидете и да си откриете банкова сметка. В. Само един последен въпрос. О. Разбира се. В. Няма ли да е по-добре, ако отида и си открия една банка? Раздел Първо Римско. Ще ол създание е това? Какво е Федералната резервна система? Отговорът може да ви изненада. Тя не е федерална и резерви няма. Нещо повече, федералните резервни банки дори не са банки. Ключът към тази гатанка те първа трябва да бъде открит. И това няма да стане в началото на историята, а в средата и. Тъй като това не е учебник, не сме ограничени от хронологичната структура. Това, което ни занимава тук – не е конспект за изпит, по който да учим, а тайна, която трябва да разкрием. Затова нека започнем там, където се разиграва действието. Първа глава. Пътешествието до Джекил Айланд. Тайната среща на остров Джекил Айланд в щата Джорджия, на която е заченат Федералният резерв. Раждането на банков картел, който предпазва своите членове от конкуренцията. Стратегията да се убедят Конгресът и обществото, че този картел е агенция на правителството на Съединените щати. Жесток студ пронизваше железопътната станция на Ню Джърси през онази вечер. Поривите на първия сняг за годината фучаха около уличните лампи. Покривните плоскости на навеса над перона тракаха, а ноемврийският вятър издаваше протяжен печален звук, свистейки между градите. Часът наближаваше 10 вечерта и гарата беше почти празна, с изключение на неколци на пътници. Бързащи да хванат последния за деня влак, от пътуващ в южна посока. Железопътната композиция беше съвсем типична за въпросната 1910 година на предимно вагони с разтягащи се седалки, които при нужда се превръщаха в спални вагони с тесни горни и долни койки. За онези, които разполагаха с ограничени средства, отпред бяха прикачени пътнически вагони. Те поемаха незгодите от шума на локомотива и пушека който някак си винаги успяваше да се провре през невидими процепи. Между двете секции на влаковата композиция беше разположен вагон «Ресторантът», негласна бариера между двете класи пътници. По днешни стандарти обстановката беше неугледна. Седалките и матраците бяха твърди. Повърхностите бяха от метал или издраскано дърво. Цветовете бяха тъмно-зелено и сиво. Пътниците бързаха да се качат на влака, и да се скрият от студения вятър и мал цина от тях забелязаха какво се случваше междувременно в самия край на перона. Пред една врата, която рядко се използваше в този час на нощта, можеше да се види истинско зрелище. Плътно опрян в релсовия ограничител, в глух коловоз стоеше дълъг вагон, който караше онези, които го зърваха, да спрът и да се загледат полираните месингови парапети, дръжки, рамки и филиграни изпъкваха на фона на изкрящата му черна боя. Завесите зад прозорците бяха спуснати, но през отворена там врата можеха да се видят махагоновите повърхности, кадифените драперии, плюшените кресла и добре зареденият бар. Стюарди в бели сака се суетяха около рутинните си задължения. Носеше се силен аромат на скъпи пори. Другите вагони на гарата бяха номерирани в двата си края – за да се отличават с нещо от неугледните си събратя. Но на тази красота номера не й бяха нужни. В центъра от двете страни на вагона беше поставена малка табела, на която беше изписана само една дума – Олдрич. Името Нелсън Олдрич, сенатор от Роуд Айланд, беше добре познато дори в Нью-Джърси. През 1910 г. той беше един от най-могъщите мъже в Вашингтон и част ният му вагон, често можеше да се види на гарите в Нью Йорк и Ню Джерси по време на честите му пътувания до Уолл Стрит. Олдрич беше много повече от сенатор. Смяташе се, че той е политически отговорител на големия бизнес. Като инвестици, он е сътрудник на ДЖП. Морган той имаше значителни участия в банки, промишлени предприятия и доставчици на комунални услуги. Джон Д. Рокфелер младши му беше зет. 60 години по-късно неговият внук, Нелсън Олдрич Рокфелер щеше да стане вице-президент на Съединените щати. Когато Олдрич пристигна на гарата, не остана съмнение, че тъкмо той командва частния вагон. В дълго пълто с кожена и яка и копринен цилиндър, носещ в ръка бастун, с сребърна ръкохватка, той енергично се отправи към края на перона, следван от личния си секретар Шелтън, зад тях ято стюарди мъкнеха най-разнообразни куфари и пътнически съндъци. Скоро след като сенаторът се качи във вагона си, на гарата пристигнаха още няколко пътници с подобен багаж. Последният се появи само няколко мига преди предупредителния вик – всички да се качват. Той носеше кълъв за винтовка. Повечето от пътниците на перона лесно разпознаха Олдрич, докато крачеше през гарата, но другите гости на частния вагон не бяха толкова известни. Те бяха полу, чили инструкции да пристигат отделно един от друг, за да избегнат репортерите, а ако случайно се срещнат на гарата, да се преструват, че не се познават. Беше им казано, след като се качат на влака, да се обръщат един към друг само по лични имена, за да не разкрият самоличността на другите. В резултат на тези предохранителни мерки, дори стюардите и слугите в частния вагон не знаеха имената на гостите. Да се върнем към основната композиция. Локомотивът и свири два пъти изведнъж онова леко усещане за движение и въодушевлението от започналото пътуване. Но едва излязъл от перона, влакът рязко спря. После, за всеобщо очудване, започна да се движи в обратна посока и отново пое към гарата. Забравил ли беше нещо? Или имаше проблем с двигателя? Внезапен пласък и тракане на буфери дадоха отговор на тези въпроси. Бяха закачили още един вагон в края на влака. Вероятно това беше почтенският вагон, Изведнъж движението напред се поднови и всички мисли се върнаха към предстоящото пътуване и минималните удобства, които то предлагаше. И така, докато пътниците потъваха в сън под ритмичното тракане на стоманените колела Орелсите, те не можеха и да сънуват, че във вагона, закачен в самия край на тяхната влакова композиция, се возят честима мъже, които представляват вероятно една четвърт от общото богатство на целия тогавашен свят. Ето какъв беше списъкът на пътниците във вагона на Олдрич през онази нощ. Едно Нелсън Олдрич, къмшикът на Републиканската партия в Сената, председател на Националната парична комисия, бизнес-сътрудник на ДЖП Морган, зет на Джон Д. Рокфелер младши. 2. Ейбрахам Паят Андрю, помощник, секретар на Министерството на финансите на САЩ. 3. Франк А. Вандерлип, президент на National City банка в Нью Йорк, най-могъщата от банките по онова време, представляваща Уилям Рокфелер и междуна родната инвестиционна банкова къща Кун, Льоб и компания. 4. Хенри П. Дейвисън, старши партньор в J.P. Morgan Company. 5. Бенджамин Стронг, Ръководител на банковата тръстова компания на ДЖП Морган. Шест Полма, Варбург, партньор в Кун, Льоп и компания, представител на банкерската династия Ротшилд в Англия и Франция, брат на Макс Варбург, ръководител на банковия консорциум Варбург в Германия и Нидерландия. Концентрация на богатството. Към 1910 г. централният контрол върху финансовите ресурси е вече в твърде напреднала фаза. В Съединените щати има две основни точки, в които се концентрира този контрол групата на Морган и групата на Рокфелер. Около всяка от тях гравитира цял лабиринт от търговски банки, акцептиращи банки и инвестиционни фирми. В Европа същият процес е стигнал дори още по-далеч и е довел до създаването на групата Ротшилд и групата Варбург. На 3 май 1931 година в Нью-Йорк Таймс се появява статия с коментар за смъртта на Джордж Бейкър, един от най-близките сътрудници на Морган. В нея пише следното. Една шеста от съвкупното богатство на света се представляваше от членовете на клуба Джекил Айланд, това се отнася само до онези от групата на Морган и не включва Рокфелер или финансистите от Европа. Ако ги съберем, всичките предишната оценка, че тези групи. Заедно представляват една четвърт от световното богатство, вероятно е консервативна. През 1913 г., година, годината, когато е прият законът за Федералния резерв, една подкомисия на Комисията за валута и банкиране на Камерата на представителите под председателството на Арсен Пуйо от Луизиана завършва разследването си относно концентрацията на финансова мощ в Съединените щати. Пуйо е смятан за говорител на интересите на петрола. Част от самата група, която е разследвана, и прави всичко възможно, за да възпрепятства изслушването в Конгреса. Но независимо от усилията му, заключителният доклад на цялата комисия е унищожителен. Подадените доказателства убедиха вашия комитет, че съществува установено и добре определено съвпадение и общност на интереси между неколцина финансови лидери, което има за резултат голяма и бързо нарастваща концентра, ция на контрола върху парите и кредита в ръцете на тези неколци на мъже. При нашата система за емитиране и дистрибуция на корпоративни ценни книжа инвеститорите не купуват директно от корпорацията. Ценните книжа пътуват от емитиращата къща през посредници до инвеститора. Само големите банки или банкери, които разполагат с достъп до концентрираните ресурси, образувани от парите на другите хора. В банките, Тръстовите компании и живото за страхователните компании, и с контрол върху механизмите за създаване на пазари и дистрибуция на ценни книжа, имат властта да застраховат или да гарантират продажбата на голяма емисия от ценни книжа. Хората, които чрез контрола си върху фондовете на нашите железопътни или промишлени компании, са в състояние да насочват къде да се разположат тези фондове, а така и да създават онези огромни резервуари от парите на хората, са тези, които са в положение да черпят от тези резервуари за начинания, от които те са заинтересувани, и да попречат на използването им за цели, които те не одобряват. Когато в тази връзка също така отчетем, че в тези резервуари от пари и кредит се втича и голяма част от резервите на банките в страната, че те също така са агенти и кореспонденти на външни банки при отпускането на техните излишни фондове, като заеми на единствения публичен паричен пазар в страната и че малка група мъже и техните партньори и сътрудници сега допълнително са заси лили хватката си върху ресурсите на тези институции чрез придобиване на големи пакети акции в тях като представители в техните бордове и чрез ценен патронаж, Започваме да осъзнаваме нещо за степента, до която се е развило това практическо и ефективно доминиране и контрол над нашите най-големи финансови, железопътни и индустриални корпорации. Най-вече през последните пет години. И че това е изпълнено с заплахи за благоденствието на страната. Такава беше природата на богатството и властта, представлявани от тези шестима мъже, които тайно се бяха събрали през онази нощ и пътуваха в луксозния частен вагон на сенатор Олдрич, направление Джекил Айланд. Когато следващия следобед влакът наближи крайната си спирка в Рейли, Северна Каролина, той забави ход и след това спря на железопътното депо току преди гарата. Железничарите бързо дръпнаха една ръчка и локомотивът избута последния вагон в глух коловоз, където също толкова бързо той беше откачен и оставен когато няколко минути по-късно пътниците слязоха на перона, влакът изглеждаше точно както когато се качваха на него. Те не можеха да знаят, че в същия този момент с пътниците им за през нощта се прикачваха към друг влак, който само след час щеше да отпътува отново на юг. Елитната група финансисти поема на пътешествие с дължина 1300 км, което ги води през Атланта, после Савана и накрая в малкия град Брунсуик – Штата Джорджия. На пръв поглед Брунсуик е неподходящо местоназначение. Разположен на самото Атлантическо крайбрежие, по-рано той е бил рибарско село с малко, но оживено пристанище за товарене на памук и дървесина. Населението му е едва няколко хиляди души. Но по това време морските острови, осигуряващи завет на крайбрежието от Южна Каролина до Флорида, вече са станали популярни като зимни курорти за много богати хора един от тези острови, до сами Брунсуик, е бил закупен наскоро от ДЖ, П. Морган и Неколцина от неговите бизнес сътрудници и те идват през есента и зимата на това място да стрелят по патици или елени и да избягат от неприятното студено време на север. Островът се нарича Джекил Айланд. Когато вагонът на Олдрич е разкачен в глух коловоз на малката гара Брунсуик, това не може да не направи впечатление слухът бързо стига до редакцията на градския седмичник. Докато групата чака да бъде превозена до дока на пристанището, няколко журналисти от Вестника се приближават и започват да задават въпроси. Кои са гостите на господин Олдрич? Защо са тук? Случва ли се нещо специално? Дейвисън, който е един от собствениците на Джекил Айланд и който е добре познат на местния вестник, им казва, че това са просто негови лични приятели, дошли за непретенциозно забавление слов на патици. Репортерите се връщат в редакцията с удовлетворено любопитство, че в тази случка няма истинска новина. Дори и след пристигането в ловния дом на отдалечения остров секретният режим продължава да се спазва. В продължение на 9 дни правилото само на лични имена остава в сила. Постоянният персонал на обекта е пуснат в отпуск, като за случая е докарана нова, специално проверена прислуга. Това се прави с цел да се гарантира, че никой от слугите няма да разпознае самоличността на гостите по външния им вид. Трудно е да си представим някое друго събитие от историята, включително подготовка за война, което е било укривано от очите на обществеността носта с по-голямо умение и потайност. Целта на това пътуване не е ловът на патици. Най-просто казано, целта е да се достигне до споразумение за структурата и дейността на нов банков картел. Намерението, както и при всички картели, е да се максимизират печалбите, като се минимизира конкуренцията между членовете му, да се затрудни навлизането на нови конкуренти в тази сфера и да се използва полицейската сила на правителството, за да може картелното споразумение да заработи. По-конкретно, целта е да се създаде работен проект на Федералната резервна система. Историята е потвърдена. Дълги години след това събитие преподаватели коментатори и историци отричаха, че срещата на Джекил Айланд изобщо се е състояла. Дори и сега наложилото се гледище е, че тази среща е сравнително незначителна и само параноични лаици биха се опитали да търсят нещо повече в нея. Рон Чернол пише, срещата в Джекил Айланд щеше да се превърне в извор за хиляди конспиративни теории, само че малко по малко тази история е възстановена в изключителни подробности – и то пряко или непряко, от онези, които всъщност са били там. Нещо повече. Ако това, което те казват за собствените си мотиви и действия, не представлява класически пример за конспирация, то значи в тази дума няма особен смисъл. Първото изтичане на информация относно тази среща е от 1916 година. Отпечатва го седмичникът Леслис, а авторът е млад финансов журналист на име Б. С. Форбс, който по-късно ще основе списание Форбс. Статията основно възхвалява Пол Варбург и е вероятно Варбург да е изпуснал тази история по време на разговорите си с писателя. Във всеки случай, първият абзац представлява драматично, но много точно обобщение както на естеството, така и на целта на срещата. Представете си парти, на което са най-големите банкери в страната, тайно измъкнали се от Нью Йорк в частен вагон, под прикритието на тъмнината. Пропътували тихо мълком стотици километри на юг, качили се в мистериозна лодка, промъкнали се на остров, изоставен от всички, освен от неколци на слуги, и прекарали там цяла седмица при толкова строга секретност, че името на никой от тях не било споменато нито веднъж, да не би прислугата да научи каква е самоличността им и да разкрие пред света тази възможно най-странна и секретна експедиция в историята на финансите в Америка. Не разкрасявам. Споделям пред света за пръв път истинската история за това как е бил написан прочутият валутен доклад на Олдрич. Основата на нашата нова валутна система. През 1930 г. Пол Варбург пише обемиста книга. Общо 1750 страници. С заклавие Федералната резервна система нейното възникване и растеж. В този том той обяснява. Резултатите от конференцията бяха напълно конфиденциални. Дори фактът, че е имало среща, не беше позволено да става обществено достояние по слев бележка под линия, той добавя. Макар, че от тогава минаха 18 години. Още не се чувствам свободен да дам описание на тази най-интересна конференция, по отношение на която сенатор Олдрич призова всички участници да пазят тайна. Интересна подробност за участието на Варбург в срещата се появява 34 години по-късно в книга, написана от сина му Джеймс. Джеймс е назначен от Ф. Д. Рузвелт за директор на бюджета, а през Втората световна война за ръководител на Службата за военна информация. В книгата си той описва как баща му, който не можел да различи единия край на цевта от другия, взел на заем от приятел Ед на карабина, и я понесъл със себе си към влака, за да се дегизира като ловец на патици. Тази част от историята е потвърдена в официалната биография на сенатор Одрич, написана от Натаниел Райт Стивенсън. През есента на 1910 г. шестима мъже отиват да стрелят по патици, т.е. казват на света, че имат такова намерение. Господин Варбург, който попада в това число, Споделя забавен разказ за това как се е чувствал, когато се е качил на част ния влак в Джърси Сити, носейки със себе си всички атрибути за лов на патици. Смешното в случая е, че през целия си живот той никога не е стрелял по патица и е нямал намерение да го прави. Стрелбата по патици била на сляпо. разказва, че скоро след като пристигнали в Брунсуик, началникът на гарата влязал в частния вагон и ги шокирал. Защото явно познавал самоличността на всеки от тях. Нещо повече, казал им, че репортерите чакат отвън. Дейвисън поел нещата в свои ръце. Хайде да излезем навън, старче, казал му той. И ще ти разкажа една история. Никой не твърди, че знае каква е била историята, разказана унази сутрин между Релсите, но малко по-късно Дейвисън се върнал при спътници, те си с широка усмивка на лицето. Всичко е наред. Казал им той успокоително. Няма да ни издадат. Стивенсън продължава. Репортерите се разпръснали и тайната за странното пътуване не била издадена. Никой не попитал как Дейвисън уредил въпроса, а той от своя страна не дал повече подробности. На 9 февруари 1935 г. в Saturday Evening Post излиза статия, написана от Франк Вандерлип. В нея той заявява, въпреки възгледите ми, че за обществеността е ценно да се дава по-голяма публичност относно дейността на корпорациите, имаше един случай към края на 1910 година, който запазих в тайна, всъщност в пълна потайност, съвсем като конспиратор. Няма да е преувеличение, ако опиша нашата тайна експедиция до Джекил Айланд като събитието, на което действително беше заченато онова, което в крайна сметка стана Федерална резервна система. Беше ни казано да оставим зад себе си фамилните си имена. Казаха ни освен това, че в нощта на нашето отпътуване не трябва да вечеряме заедно. Бяхме инструктирани да пристигаме един по един и да не бием на очи на железопътната гара в Нью-Джерси на брега на Хъдсън, където частният вагон на сенатор Олдрич щеше да ни очаква в пълна готовност, закачен за опашката на вагон, пътуващ на юг след като се качихме в частния вагон, започнахме да спазваме табуто за фамилните имена. Обръщахме се един към друг с Бен, Пол, Нелсън, Ейп, става дума за Ейбрахам Паят Андрю. Дейвисън и аз влязохме дори под още по-голямо прикритие, изоставяйки личните си имена. Следвайки теорията, че ние двамата винаги бяхме прави, той стана Уилбър. Аз станах Орвил на имената на двамата пионери на авиацията, братята Райт. Прислугата и екипажът на влака може и да са знаели самоличността на един или двама от нас, но не ни познаваха всичките, а ако имената на всички нас бяха отпечатани заедно, това щеше да превърне нашето тайнствено пътешествие в нещо значимо във Вашингтон, на Уолл-стрит и дори в Лондон. Знаехме, че просто не трябва да бъдем разкрити – в противен случай цялото ни време и усилия ще отидат на халос. Ако се стигнеше до публично разкритие, че нашата особена група се е събрала и пише банков законопроект, този законопроект нямаше да има никакъв шанс да мине в Конгреса. Структурата е чист картел. Провеждането на срещата в Джекил, Айланд, е класически пример за картелна структура. Картелът е група от независими бизнеси, които се събират, за да координират производството, цените или маркетинга на своите членове. Предназначението на картела е да намали конкуренцията и така да увеличи нормата на печалбата. Това се осъществява чрез поделен монопол в тяхната индустрия, който принуждава обществото да плаща по-високи цени за техните стоки и услуги, отколкото при свободна конкуренция на предприемачите. Там са били представители на водещите световни банкови консорциуми – Морган, Рокфелер, Ротшилд, Варбург, и Льоп, те често са били конкуренти помежду си. И няма съмнение, че е царяло значително недоверие помежду им и те умело са маневрирали, за да заемат по-благоприятна позиция в евентуално споразумение. Но всички те са били движени от един по-голям стремеж да се преборят със своя общ враг. Този враг е конкуренцията. Към 1910 г. броят на банките в Съединените щати нараства с феноменална скорост на практика за предходните едва 10 години, той се е увеличил над 2 пъти до над 20 000. Нещо повече, повечето от тези банки се появяват в южните и западните части на страната, поради което банките в Нью Йорк страдат от устойчи в понижение на пазарния си дял. Почти всички банки през 80-те години на 19 век са национални банки, което означава, че са под покровителството на федералното правителство. Като цяло те са разположени в големите градове и по закон имат право да емитират собствена валута под формата на банкови разписки. Но още през 1896 г. делът на ненационалните банки се покачва до 61% и те вече държат 54% от общите банкови депозити в страната. Към 1913 г. Когато е прият законът за Федералния резерв, числата са съответно 71% ненационални банки, държащи 57% от депозитите. В очите на онези нью-йоркски ловци на патици, това е тенденция, която просто трябва да бъде обърната. Конкуренцията също така идва от новата тенденция в индустрията бъдещият раз, теж да се финансира от печалби вместо със заемен капитал. Това е следствие от лих вените нива на свободния пазар, установяващи реалистичен баланс между поемане на дълг и пестеливост. Лихвите са достатъчно ниски, за да привличат сериозните кредитополучатели, които са уверени в успеха на своите бизнес начинания и в способността си да изплатят дълга, но също така са достатъчно високи, за да обезкуражат кредитите за лекомислени предприятия или за такива, които разполагат с альтернативни източници на финансиране, например със собствен капитал този баланс между дълг и пестеливост е резултат от ограниченото парично предлагане. Банките могат да създават кредити, надвишаващи техните действителни влогове, както ще видим нататък, но този процес си има граници. А тези граници, в крайна сметка, се определят от количеството злато, което те държат. В резултат на това между 1900 и 1910 година, 70% от финансирането за корпоративен растеж в САЩ се генерира от вътрешни източници, което прави индустрията все по-независима от банките. Дори и федералното правителство започва да става пестеливо. Той има нарастващ запас от злато, систематично погасява зелените пари, емитирани по време на гражданската война и бързо понижава размера на националния дълг. Ето още една тенденция, която трябва да бъде спряна. Това, което искат банкерите, както и много бизнесмени, е да се намесват на свободния пазар и да натискат везните на лихвите надолу, давайки преимущество на дълга предпестеливостта. За да се постигне това, паричното предлагане просто трябва да се отвърже от златото и да се направи по-изобилно, или, както те го описват, по-еластично. Призракът на банковия фалит все пак, най-голямата заплаха идва не от конкуренти или от натрупване на частен капитал, а от обществото като цяло под формата на това, което банкерите наричат масово тегляне на пари. Получава се така, защото когато банката приема депозит от клиент, в замяна тя му дава салдо по неговата сметка. Това е еквивалент на обещание да му изплати обратно депозита по всяко време, когато той пожелае. По същия начин, когато друг клиент тегли заем от банката, той също получава салдо по сметката си, което обикновено незабавно изтегля, за да удовлетвори нуждата, заради която е взел кредит. Това създава бомба с часовников механизъм, защото към този момент банката е издала повече обещания да плати при поискване, отколкото пари има в касата. Макар че депозиращият клиент си мисли, че може да си получи парите обратно по всяко време, в действителност неговите пари са били дадени на заемополучателя, и вече не са налични в банката. Този проблем допълнително се осложнява от факта, че на банките им е позволено да отпускат като кредити дори повече пари, отколкото са получили като депозити. Механизмът за извършването на тази привидно невъзможна операция ще бъде описан в по-късна глава, но е факт, че в модерното банкиране обещанията за плащане често надхвърлят спестовните влогове в съотношение 10 към 1. И тъй като само около 3% от тези сметки в действителност се задържат в касите под формата на налични пари, останалата част се влага в отпускането на още повече кредити и в инвестиции. Обещанията на банката надхвърлят способността и да спази тези обещания в съотношение 300 към 1. До тогава, докато само малък процент от вложителите си искат парите по едно и също време, никой не е по-мъдър от банките. Но ако публичното доверие бъде разклатено и ако повече от няколко процента от клиентите се опитат да изтеглят влоговете си, тази схема излиза на бял свят. Банката не може да спази всичките си обещания и е принудена да затвори врати. Обикновено следва банкрут, изтичане на валута. Същият резултат може да се получи и често се е получавал преди Федералната резервна система, дори и без вложителите масово да изтеглят парите си от банката. Вместо да изтеглят средствата си на гишето, те могат да напишат чекове за покупката на стоки и услуги. Хората, получили тези чекове, ги носят в банката, за да ги депозират от своя страна. Ако се случи така, че банката е същата като тази, от която чекът е бил изтеглен, тогава добре, защото не е необходимо да се изваждат реални пари от касата. Но ако притежателят на чека го занесе в друга банка, той бързо се прехвърля към издалата го банка и се налага между банков уреждане на сметки. Все пак това не е еднопосочна улица. Докато долната банка изисква плащане от горната банка, горната банка също погасява чекове и изисква плащания от долната банка. До тогава, докато паричният поток в двете посоки е еднакъв, всичко може да се оправи с просто счетоводство. Но ако потокът не е еднакъв, тогава едната от банките на практика ще трябва да изпрати пари на другата, за да покрие разликата. Ако изискуемото количество пари надхвърли с няколко процентни пункта общите депозити на банката, резултатът ще е същият като масово тегляне на депозити от вложителите. Това търсене на пари от други банки, а не от вложители, се нарича изтичане на валута. През 1910 г. най-честата причина една банка да обяви фалит заради изтичане на валута е, че тя следва по-безотговорна кредитна политика в сравнение с конкурентите си. От нея търсят повече пари, защото тя е отпуснала повече пари на заем. Достатъчно опасно е да отпуснеш като заеми 90% от спестяванията на клиентите си, да държиш в резерва само 1 долар от всеки 10, макар това да се е доказало като адекватно през по-голямата част от времето само че някои банки се изкушават да ходят дори още по-близо до пропаста. Те изблъскват това съотношение до 92%, 93%, 99%. В крайна сметка, начинът по който банката прави пари е като събира лихви, а единственият начин да го направи е като отпуска заеми. Колкото повече заеми, толкова по-добре. И така сред някои от по-безотговорните банки съществува в практика да вдигат заемите, както те го наричат. Което е друг начин да се каже, че са понижили процента на резервите си. Утопията на банкера. Ако има начин всички банки да бъдат принудени да отпускат кредити в същото съотношение спрямо резервите си, както останалите банки, то тогава, независимо колко ниско е това съотношение, количеството на чековете, които те взаимно трябва да си погасят, в дългосрочен период ще се балансира. Няма да се случват по-големи изтичания на валута. Цялата банкова индустрия може да се срине при подобна система, но не и индивидуалните банки, поне не и тези, които са част от картела. Всички ще ходят на еднакво разстояние от ръба, независимо колко близко са до пропаста. При подобна еднородност, нито една индивидуална банка не може да бъде обвинена, че не е успяла да отговори на задълженията си. Вместо това, вината може да бъде прехвърлена върху економиката или правителствената политика. Или лихвените нива, или търговските дефицити, или курса на долара, или дори върху самата капиталистическа система, но през 1910 година подобна банкерска утопия все още не е създадена. Ако долната банка започне да отпуска кредити при по-голямо съотношение спрямо резервите си в сравнение с своите конкуренти, то количеството на чековете, които ще се върнат при нея за изплащане, също ще бъде по-голямо. Следователно, банката, която е следвала по-безотговорна политика на отпускане на заеми, ще трябва да тегли от резервите си, за да се разплаща с по-консервативните банки. И когато фондовете и се изчерпят, обикновено е принудена да банкротира. Историка Джон Клайн ни казва, че финансовите паники от 1873, 1884, 1893 и 1907 година до голяма степен са резултат на пирамидални резерви и прекомерно създаване на депозити от резервните банки на големите градове. Тези паники са провокирани от изтичане на валута, случващо се в периоди на сравнителен просперитет, когато банките са повишили заемите си. С други думи, паниките и следващите ги банкови фалити са причинени не от негативни фактори в економиката. А от изтичане на валута от банките, които са повишили заемите си до точка, в която те на практика вече нямат никакви резерви. Банките не са фалирали, защото системата е била слаба. Системата е фалирала, защото банките са били слаби. Това е друг общ проблем, довел тези шестима мъже през хиляди километри до Малкия остров пред брега на Джорджия. Помежду си те са потенциално жестоки конкуренти, но най-горе в съзнанието им стоят така наречения паники. И съвсем реалните 1748 банкови фалита за предходните две десетилетия. По някакъв начин те трябва да обединят усилията си. Трябва да бъде измислен метод, даващ им възможност да продължат да правят повече обещания за плащане при поискване, отколкото могат да спазят. За да го направят, те трябва да намерят начин да принудят всички банки да ходят на еднакво разстояние от ръба. А когато неизбежните бедствия настъпят, да прехвърлят върху друг обвиненията на обществото. Ако направят нещата да изглеждат като проблем на националната економика, а не на практиките на частното банкиране, след това може да се отвори врата за изплащане на загубите от парите, събрани от данъци вместо от собствените им фондове. И така, ето основните предизвикателства, пред които се изправя малката, но могъща група, събрала се на Джекил Айланд, Едно, как да се спре нарастващото влияние на малките конкурентни банки и да се гарантира, че контролът върху националните финансови ресурси ще остане в ръцете на присъстващите на срещата. Две, как паричното предлагане да бъде направено по-еластично, за да се обърне тенденцията за формиране на частен капитал и отново да се завладее пазарът за отпускане на кредити за индустрията. Три, как да се съберат оскъдните резерви на банките в страната в един голям резерв така че всички банки да бъдат мотивирани да следват едно и също съотношение на кредитите спрямо депозитите. Това ще предпази поне някой от тях от изтичане на валута и масово тегляне на депозити. Четири, ако всичко това в крайна сметка доведе до колапса на цялата банкова система, как тогава загубите да се прехвърлят от собствениците на банките върху да Картелът получава име. Всички знаят, че решението на всички тези проблеми е картелен механизъм, който вече е разработен и функционира в Европа. Както и всички останали картели, той трябва да бъде създаден с закон и да се поддържа с властта на правителство то, скрит под заблудата, че предпазва потребителя. Съответно, най-важната цел, която стои пред тях, може да се формулира като задача номер 5. Пет как да бъде убеден Конгресът, че цялата тази схема е мярка, целяща да предпази обществото. Задачата е деликатна. Хората в Америка не харесват идеята за картели. Идеята за бизнес начинания, които се обединяват, за да фиксират цени и да пречат на конкуренцията, е чужда на системата на свободното предприемачество. Тя никога не може да бъде продадена на избирателите. Но ако не се използва думата картел и начинанието се опише с емоционално неутрални или може би дори примамливи думи, то половината битка вече ще бъде спечелена. Съответно, първото решение е да се следва практиката, прилагана в Европа. Занапред картелът ще действа като Централна банка. И дори това ще бъде само родово название. За целите на връзките с обществеността и законодателството, те ще измислят име, в което думата банка няма да присъства и което ще извиква в съзнанието образа на самото федерално правителство. Нещо повече, за да се създаде впечатление, че няма да има концентрация на власт те ще основат регионални клонове на картела и ще превърнат това в главен продажбен трик. Стивенсън разказва, Олдрич влиза в дискусията в Джекил Айланд като горещ привърженик на идеята за Централна банка. Желанието му е в Америка смело да се трансплантира системата на една от големите европейски банки, да кажем на банката на Англия, но политическата целесообразност изисква тези планове да се скрият от обществеността. Както обяснява Джон Кеннет Гълбрайт, негова на Олдрич идея е да се надхитри опозицията, като има не една, а много централни банки, а думата банка да бъде напълно избегната, с изключение на Олдрич всички присъстващи са банкери, но само един от тях е експерт по европейския модел на централно банкиране. Поради това свое знание Пол Варбург става доминиращият и насочващ мозък във всички дискусии. Дори бегъл прочит на литературата относно създаването на Федералната резервна система е достатъчен, за да се разбере, че той на практика е мозъкът на картела. Гълб Райт казва: Варбург с известно право беше наричан бащата на системата професор Едуин Селигман, член на международната банкерска фамилия JNW Селигман и ръководител на економическия факултет в Колумбийския университет. Пише, че своите фундаментални характеристики, законът за федерал, ние резерв, е дело на господин Варбург, в по-голяма степен от който и да е друг в тази страна. Истинският татко Ларбъкс. Пол Мориц Варбург е водещ член на фирмата за инвестиционно банкиране ММ Варбург и Ко от Хамбург и Амстердам. Той идва в Съединените щати само 9 години преди срещата на Джекил Айланд. Скоро след пристигането си, с финансиране, осигурено основно от групата Ротшилд. Той и брат му Феликс имат възможността да си купят партньорски позиции в нюйоркската фирма за инвестиционно ционно банкиране, кун, льоп и компания. Като едновременно с това продължават да са партньори в Варбург в Хамбург. В рамките на 20 години Пол се превръща в един от най-богатите хора в Америка, с доминиращо и неоспорвано влияние в железопътната система на страната. От дистанцията на времето е трудно да оценим по достоинство важността на този човек. Но може да разберем нещо от факта, че легендарният персонаж Татко Бъкс от Комикс, серията Малкото сираче Ани, е коментар на съвременниците му относно предполагаемата благодетелност на Пол Варбург и неговата почти магическа способност да върши добри неща чрез силата на своето безгранично богатство. Третият брат. Макс Варбург е финансов съветник на Кайзера и става директор на Германската Райхсбанк. Тя разбира се е Централна банка и е един от моделите, използван при конструирането на Федералната резервна система. По една случайност, няколко години по-късно Райхсбанк ще създаде в Германия мащабна хиперинфлация, която ще заличи средната класа, както и цялата економика. Пол Варбрук скоро става добре известен на Уолл Стрит като убедителен адвокат на създаването на Централна банка в Америка. Три години преди срещата на Джекил Айланд, той публикува няколко памфлета. Единият е озаглавен дефекти и нужди на нашата банкова система, а другият е план за модифицирана Централна банка. Те привличат широко внимание както в финансовите, така и в академичните среди, и създават интелектуален климат за по-нататъчни дискусии по отношение на банковите закони. В тези трактати Варбург се жалва, че паричната система на Америка е усъкътена заради нейната зависимост от златото и държавните ценни книжа, като предлагането и на двете е ограничено. Това, от което Америка се нуждае, твърди той, е еластично парично предлагане, което да може да се разширява и да се свива, за да се нагоди към променящите се нужди на бизнеса. Решението, казва той, е да се последва германският пример, при който банките могат да създа ват валута просто на базата на търговски ценни книжа, което на езика на банке рите означава облигации на корпорациите. Варбург е неуморен в своите усилия. Говори пред множество влиятелни аудитории и пише по темата неспирен поток от статии. През месец март на въпросната година, например, Нью Йорк Таймс публикува серия от 11 части, написана от Варбург, в която се излага и обяснява това, което той нарича Резервната банка на Съединените щати. Посланието е ясно за тези, които го разбират. Повечето от писанията и лекциите на Варбург по тази тема са прах в очите на обществеността. За да прикрият факта, че Централната банка е просто един легализиран картел, поддръжниците и трябва да създадат гъста мъгла от технически жаргон. Като всеки път се фокусират върху това, как се очаква тя да се отрази благотворно върху търговията, обществеността и нацията. Как тя ще понижи лихвите, ще осигури финансиране за необходими индустриални проекти и ще предотвратява паниките в економиката. Няма и бегал знак, че под повърхността на всичко това съществува таен план, разработен с единствената цел да се обслужват частни инте, реси за сметка на публичните. Само че суровата действителност е точно такава и по-прозорливите банкери доп. разбират това. В обращение към Американската банкова асоциация на следващата година, Олдрич го разяснява за всеки, който би се вслушал в значението на думите му. Той казва, организацията, която се предлага, не е банка, а кооперативен съюз на всички банки в страната, който има конкретно предназначение точно така. Съюз от банки две години по-късно, в реч пред същата група банкери, а Бартън Хепбърн от Чейс National Банк е дори още по-откровен. Той казва, тази мярка признава и възприема принципите на една централна банка. Ако тя действително се осъществи, както вносителите на проекто закона се надяват, тя ще направи всички включени банки съвместни собственици на една централна доминираща сила, това напълно съответства на дефинициите за картел през 1914 година, година след като е прият законът за Федералния резерв, сенатор Олдрич може да си позволи да е по-малко предпазлив в своите забележки. В статия, публикувана през юли, същата година в списание «Индипендент», той се хвали, преди приемането на този закон банкерите в Нью-Йорк можеха да доминират само резервите на Нью-Йорк. Сега сме способни да доминираме банковите резерви на цялата страна, МИД, прият за история. Наложилата се в историята версия е, че Федералният резерв е създаден за да стабилизира економиката ни. Един от най-често използваните учебници по въпроса казва «Той проистича от паниката през 1907 година с нейната стряскаща епидемия от банкови фалити. Страната веднъж завинаги се е преситила от анархията на неста, Билното частно банкиране, дори и най-наивният студент, ще усети рязкото противоречие между този благосклонен коментар и действителните резултати на системата. След въвеждането и тя е сполетяна от пазарните крахове през 1921 и 1929 година. От голямата депресия между 1929 и 1939 година. От рецесиите през 1953, 1957, 1969, 1975 и 1981 година, от Черния петък на фондовия пазар през 1987 година и от 1000% инфлация, разрушила 90% от покупателната стойност на долара. Нека бъдем по-конкретни по отношение на последното твърдение. През 1990 година е необходим годишен доход от 10 000 щатски долара, за да може да се купи това, за което са били нужни само 1000 щатски долара през 1914 година. Тази невероятна загуба на стойност тихо е прехвърлена към федералното правителство посредством скрит данък, а федералната резервна система е механизмът, чрез който е извършено това. Действията си имат последици. Последиците от конфискуването на богатство с механизма на Федералния резерв ни сполетяват сега. Корпоративният дълг на БПВ, дългът на домакинствата е по-висок от всякога фалитите, както на бизнеси, така и на физически лица. Отбелязват рекордни стойности, банките и спестовните и кредитни асоциации фалират в по-голям брой от всякога. Лихвите по националния дълг поглъщат повече от половината от подоходните данъци, тежката индустрия до голяма степен е заменена от чуждестранни конкуренти, за пръв път в историята на САЩ сме изправени пред дефицит в международната търговия. 75% от центъра на Лос-Анджелес и на други метрополиси се притежават от чужденци, а страната е в економическа рецесия. Първата причина да се премахне системата това е резултатът 80 години, след като Федералният резерв е бил създаден с мотива, че ще стабилизира економиката. Няма спор, че системата се е провалила в целите, които сама си е поставила. Нещо повече след цялото това време, след многократни промени на персонала, след като е работила под ръководството и на двете политически партии, след многобройни експерименти с паричната философия, след почти 100 поправки на устава и след извеждането на безкрайно много нови формули и техники, е имало повече от много възможности да се поправят процедурните недостатъци. Затова не е грешно, ако заключим, че системата се е провалила не защото тя се нуждае от нов набор от правила или от по-интелигентни директори, а защото тя не е способна да постигне заложените цели. Ако една институция не е способна да постигне целите си, няма смисъл. Тя да се запазва, освен ако не бъде изменена по някакъв начин, за да промени своите способности. Това води до въпроса: защо системата е неспособна да постигне декларираните си цели? Болезненият отговор е: това никога не са били истинските й цели. Щом някой разбере обстоятелствата, при които тя е била създадена, когато някой помисли върху личностите, които са я разработили, и когато някои следват действителните и резултати през годините, става очевидно, че системата е просто един картел с правителствена фасада. Няма съмнение, че тези, които го управляват, са мотивирани да поддържат пълна заетост, висока производителност, ниска инфлация и като цяло стабилна економика. Те нямат интерес да убиват кокошката, която снася такива прекрасни златни яйца. Но когато има конфликт между обществения интерес и частните нужди на картела, конфликт, който възниква почти ежедневно, обществото трябва да бъде пожертвано. Такава е природата на звяра. Глупаво е да се очаква от един картел да действа по някакъв друг начин. Тази гледна точка не се насърчава от институциите на статуквото и от издателите. Явно убеждаването на хората в Америка, че системата не страда от вътрешен порок, се е превърнало в тяхна мисия тя просто е в ръцете на плямпащи простаци. Например, да вземем Уилям Грейдър, бивш помощник управляващ директор на Вашингтон Полст. Книгата му «Тайните на храма» е публикувана през 1987 година от издателство Саймон Енд Шустър. Тя е критична към Федералния резерв заради неговите провали, но според Грейдър те не са причинени от някакъв дефект в самата система, а са просто резултат от економически фактори, толкова сложни, че добрите хора, които са се борили, за да накарат системата да заработи, просто не са били в състояние да си представят всичко. Но не се притеснявайте, приятели. Те работят върху нещата. Това е точно онзи вид на пудрена критика, която се приема от утвърдените медии. Само, че самото изследване на Грейдър насочва към съвсем различна интерпретация. Относно възникването на системата, той пише. Също както новите компании процъфтяваха без Уолл-стрит, това се отнасяше и до новите регионални банки, които обслужваха фондовете им. В Нью Йорк все още беше концентриран огромен дял от банковите депозити, около половината от общите за страната, но той упорито се понижаваше. Уолл Стрит все още беше най-ядрото дете в квартала, но беше все по-малко способен да тормози останалите. Тази тенденция бе ключов исторически факт, недоразбрана реалност, напълно променяща политическото значение на реформаторските закони, създали Федералния резерв. По това време конвенционалната мъдрост в Конгреса, широко споде ляна и искрено приемана от прогресивните реформатори, бе, че правителствената институция в крайна сметка ще вземе в свои ръце юздите на паричния тръст. Ще му отнеме оръжията и ще установи широк демократичен контрол над парите и кредита. Резултатите бяха почти противоположни. Паричните реформи от 1913 г. на практика помогнаха за съхраняването на статуквото, за стабилизирането на стария ред. Банкерите в паричния център не само спечелиха доминиращо положение в новата централна банка, но също така се радваха на нова защита срещу нестабилността и собствения си опадък. След като Фед започна да работи, постоянната дифузия на финансовата власт се преустанови. Уолл Стрит запази доминиращата си позиция и дори я разшири. Антони Сътън, бивши следовател в Института за войната, революцията и Мира Хувър, а също и бивш професор по економика в Калифорнийския държавен уни, в Лос-Анджелес, предлага малко по-задълбочен анализ. Той пише, революционният план на Варбург как да се накара американското общество да отиде да работи за Уолл-стрит е удивително прост. Дори и днес. Академични теоретици, Изписват черни дъски с безсмислени уравнения, а обществото изпаднало в пълно объркване, се бори с инфлацията и задаващия се кредитен колапс. Но съвсем простото обяснение на проблема не се коментира и остава почти напълно неразбрано. Федералната резервна система е законен частен монопол над паричното предлагане, управляван в полза на младсинството под прикритието на предпазването и насърчаването на обществения интерес. Истинското значение на пътуването до Джекил Айланд и на създанието, което се излюбва там, е неволно обобщено в думите на Харлот Келок, изпълнения с възхита биограф на Пол Варбург – Пол М. Варбург вероятно е човекът с най-изискани маниери, който някога лично е осъществявал революция. Това беше безкръвна революция. Той не се опита да вдигне на оръжие населението. Той настъпи въоръжен просто с една идея. И победи. Това е което е поразително. Скромен, чувствителен човек наложи своята идея на нация от 100 милиона души. Обобщение. Основният план за Федералната резервна система е изготвен на тайна среща, състояла се през ноември 1910 г. в частния курорт на ДЖП. Морган на Джекил Айланд пред бреговете на Джорджия. Тези, които присъстват на срещата, представ ляват големите финансови институции на Уолл Стрит и индиректно на Европа. Причината за тази потайност е проста. Ако беше станало известно, че съперничещи си банкови групировки са се събрали обществеността, щеше да е предупредена, че е възможно банкерите да заговорничат с цел ограничаване на търговията. Както и действително правят, разбира се. Това, което се появява, е картелно споразумение с пет задачи. Фед да спре нарастващата конкуренция от страна на новите банки в страната. Да получи лиценз да създава пари от нищото с цел да ги отпуска като кредит. Да получи контрол над резервите на всички банки, така че по-безотговорните от тях да не бъдат уязвими за изтичане на валута и масово тегляне на депозити. Да накара да накоплатеца да покрие неизбежните загуби на картела и да убеди Конгреса, че целта е да се предпази обществото. Осъзнато е, че банкерите трябва да станат партньори с политиците и че структурата на картела трябва да е централна банка. Анализът показва, че ФЕД не успява да постигне заявените си цели. Така е, защото те никога не са били истинските му цели. В качеството си на банков картел и по отношение на петте задачи, описани по-горе, той има несравним успех шестимата мъже, които присъстват на тайната среща на Джекил Айланд, където е зачената Федералната резервна система, представляват вероятно една четвърт от съвкупното богатство на целия свят. Те са едно Нелсън Олдрич, къмшикът на Републиканската партия в Сената, председател на Националната парична комисия, тъст на Джон Д. Рокфелер младши. Две Хенри П. Дейвисън, старши партньор в JP Morgan Company. 3. Е. Паят Андрю, помощник секретар в Министерството на финансите на САЩ. 4. Франк А. Вандерлип, президент на National City Bank в Нью Йорк, представляващ Уилям Рокфелер. 5. Бенджамин Стронг, ръководител на банковата тръстова компания на ДЖП. Морган, по-късно ще стане ръководител на системата. 6. Пол М. Варбург, партньор в Кун, Льоп и компания – представител на Рот Шилд и Варбург от Европа. Втора глава. Тази игра се нарича Спасяванка. Аналогията с зрелищно спортно събитие ще обясни правилата, съгласно който от дънакоплаците се изисква да плащат разходите за спасяване на банките, когато отпуснатите кредити станат проблемни. В предишната глава беше посочено, че групата от Джекил Айланд, която е заченала Федералната резервна система, на практика създава национален картел, който се доминира от по-големите банки. Също така беше казано, че основна задача на този картел е да включи и федералното правителство като свой агент, за да може неизбежните загуби да се прехвърлят от собствениците на банките към дънакоплатците. Да Това, разбира се, е едно от по-противоречивите твърдения в тази книга. Но, щом се изправим пред огромното количество исторически доказателства, още от самото създаване на системата, няма много място за друга интерпретация. Затова нека направим още един скок във времето. След като първо скочихме в 1910 година, за да започнем историята, нека сега се върнем в настоящето. За да разберем как банковите загуби биват прехвърлени към дънакоплатците, първо трябва да знаем нещо за начина, по който е предвидено да работи тази схема. Има някои процедури и формули, които трябва да бъдат разбрани, иначе целият процес ще ни изглежда като хаос все едно през целия си живот да сме били изолирани на остров в Южните морета, без да знаем нищо за външния свят. Представете си какво ще се получи, ако в подобно състояние посетим материка за пръв път и станем свидетели на матч по американски футбол. Ще гледаме с недоверие мъжете облечени като пришълци от друга планета, блъскащи телата си едно в друго, подхвърлящи си напред-назад един смешен объл предмет, борещи се за него тъй, Сякаш е нещо с огромна стойност, но от време на време, изритващи го извън терена, все едно е напълно безполезен и противен. Преследвайки се взаимно, събаряйки се едни други на земята и след това отдалечавайки се, за да се прегрупират за още един сблъсък. И всичко това, следено от десетки хиляди зрители, дружно избухващи в бурни викове, без да има видима причина. Без базовото разбиране, че това е игра, и без да знаем правилата на тази игра, това спортно събитие ще ни изглежда пълен хаос и всеобща лудост. Начинът по който Федералният резерв се разпорежда с нашата парична система има много общи неща с професионалния футбол. Първо, има определени мачове, които се повтарят отново и отново само с малки вариации според специфичните условия. Второ, има конкретни правила, които играчите следват с голяма прецизност. Трето, в тази игра има една ясна цел, която през цялото време е в ума на играчите. И четвърто, ако зрителите не са запознати с тази цел и ако не разбират правилата, те никога няма да проумеят какво се случва. Което, що се отнася до паричните въпроси, е общото състояние на огромното мнозинство американци днес. Затова нека се опитаме да обясним на ясен език каква е тази цел и как играчите очакват да я постигнат. За да повдигнем на металото на таинствеността върху този процес, първо ще представим едно обобщение. След като концепциите бъдат изяснени, ще продължим с истински примери, взети от близкото минало. Тази игра се нарича спасяванка. Както вече посочих, целта на тази игра е неизбежните загуби да се прехвърлят от собствениците на по-големите банки върху коплаците. Процедурата, чрез която се осъществява това, е следната. Правилата на играта. Играта започва, когато Федералната резервна система позволява на търговските банки да създават от нищото пари в чекови сметки. Подробности за това, как се осъществява този невероятен трик, са дадени в 10 глава, озаглавена Мандраго ровият механизъм. Банките правят печалби от тези лесни пари. Не като ги харчат, а като ги дават назаем на други и събират лихви от тях. Когато подобен кредит се регистрира в счетоводните баланси на банката, той се показва като актив, тъй като печели лихви и, както се очаква, някой ден ще бъде върнат. Едновременно с това същата сума се вписва и в графата на пасива. Така е, защото новосъздадените пари в чековите книжки вече са в обращение и повечето от тях ще се озоват в други банки, които от своя страна ще върнат употребените чекове в издалата ги банка, искайки плащане физически лица също може да занесат в банката част от тези чекови пари и да поискат насреща кеш. Следователно емитиращата банка има потенциално задължение за изплащане на парите в пасива си, което е равно по размер на отпуснатия кредит, представен като актив. Когато длъжник не може да плати и няма активи, които да се вземат като компенсация, банката трябва да отпише този кредит като загуба. Все пак, тъй като повечето от парите първоначално са били създадени от нищото и не струват на банката нищо, освен разходи за счетоводство, на практика се губят малко неща с материална стойност. Това е най-вече счетоводна операция. Но също и счетоводната загуба може да е нежелана за банката, защото тя води до премахване на кредита от графата на активите, само че без съответното намаляване на пасивите в баланса. Разликата трябва да се вземе от собствения капитал. Парите на онези, които притежават банката. С други думи, кредитният актив се премахва, но паричният пасив остава. Първоначалните пари по чековата книжка все още са в циркулация някъде там, независимо, че длъжникът не може да плати дълга си, а емитиращата банка все още има задължението да изплати тези чекове. Единственият начин да се направи това и отново да се балансират с четоводните книги е да се вземе от капитала, който е бил инвестиран от собствениците на банката или загуба, та да се приспадне от текущите печалби на банката. И в двата случая собствениците на банката губят сума равна на стойността на фалиралия кредит. Тогава загубата става много реална за тях. Ако банката бъде принудена да отпише голямо количество лоши кредити, сумата може да надхвърли цялата стойност на капитала на собствениците. Когато това се случи, играта свършва и банката е в несъстоятелност. Опасението да не става така би трябвало да е достатъчно, за да мотивира повечето банкери да бъдат много консервативни в кредитната си политика. И на практика повечето от тях действително работят с голяма предпазливост, когато си имат работа с физически лица и малък бизнес. Но Федералната резервна система. Федералната корпорация за застраховане на влоговете и Федералната депозит на кредитна корпорация сега дават гаранция, че няма да бъде позволено масивните кредити, отпуснати на големи корпорации и на други правителства, да се стоварят изцяло върху собствениците на банката, ако тези кредити фалират. Това се прави с аргумента, че ако се позволи тези корпорации или банки да фалират, страната ще страда заради огромна безработица и економически смущения. Повече за това след малко. Играта с постоянния дълг. Крайният резултат от тази политика е, че банките имат малък мотив да са предпазливи, защото са защитени от ефекта на собственото си безразсъдство. Колкото по-голям е кредитът, толкова по-добре, защото ще произведе по-голяма печалба с по-малко усилия. Един единствен кредит за страна от третия свят, който носи 100 тици милиони долари годишна лихва, е също толкова лесен за администриране, ако не е и по-лесен, от кредита в размер на 50 000 щатски долара за местен търговец или магазин. Ако лихвата бъде платена, всички пируват. Ако кредитът фалира, федералното правителство ще предпази обществото и чрез различни механизми, които ще бъдат описани след малко, ще гарантира, че банките ще продължат да получават своята лихва. За физическото лице и за дребния бизнес е все по-трудно да получат на заем пари при приемлива лихва, защото банките могат да спечелят повече от кредити за корпоративни гиганти или чуждестранни правителства. Също така по големите кредити крият по-малък риск за банката, тъй като правителството ще им ги осребри дори в случай на фалит. Подобни гаранции за малките кредити няма. Обществеността няма да преглътне аргумента че спасяването на малкия човек е необходимо за съхраняването на системата. Сумите са твърде малки. Само когато става дума за толкова пари, че да ти се завие свят, тази уловка започва да изглежда достоверно. Важно е да се помни, че банките всъщност не искат да им се изплатят заемите, които са отпуснали, освен като свидетелство за надежността на длъжника. Те правят печалба от лихвата по заема, а не от връщането на заема. Когато заемът бъде върнат, банката просто трябва да открие друг длъжник а това може да е скъпо неудобство. Много по-добре е, ако съществуващият длъжник плаща само лихвата и никога не погасява самия заем. Този процес се нарича превъртане на дълга. Една от причините, поради която банките предпочитат да заемат пари на правителствата, е, че те не очакват тези заеми да бъдат някога изплатени. През 1982 година Уолтер Ристън, тогава председател на Ситикорп Банк, прославя ползите от това, ако имахме закон за истинност на правителството, подобен на закона за истинност в рекламата, то всяка ценна книга, емитирана от финансовото министерство, би трябвало задължително да включва и следния текст. Тази облигация ще бъде погасена с приходите от идентична облигация, която ще бъде обявена за публична продан, когато наближи падежът на първата, когато тази дейност се извършва в Съединените щати, което се прави всяка седмица тя се описва като аукцион на държавни ценни книжа. Но когато принципно същият процес се осъществява в чужбина, на чужд език, нашите медии обикновено говорят, че страната превърта дълга си и остава впечатлението, че неизбежно ще настъпи някакво бедствие. Няма. За да разберем защо, достатъчно е да се запознаем с базовите факти относно правителствения дълг. Първият факт е, че в историята има само няколко документ тирани случая на правителство, Говоря за правителство, на която е страна, което се е освободило от дълга си. Ферата на дефицитите от порядъка на 100 милиарда щатски долара. Никой, който отпуска на заем пари на нашето правителство, като купува държавни ценни книжа, не очаква, че при падежа им те ще бъдат изплатени по някакъв друг начин, освен като правителството продаде нова ценна книга на същата сума. Играта с превъртането на дълга тъй като системата прави отпускането на големи ненадежни заеми, печелившо за банките, то банките ще отпускат точно такъв вид заеми. Нещо повече, както може да се предвиди, най-ненадежните заеми, в крайна сметка, ще фалират. Когато длъж никато обяви накрая, че не може да плати, банката отговаря като превърта заема. Тази фаза често се представя като отстъпка от страна на банката, но в действителност тя е значима стъпка напред към целта за непрекъснато получаване на лихви. Длъжникът в крайна сметка стига до точката, след която той не може повече да плаща дори и лихвата. Сега играта става по-сложна. Банката не иска да загуби лихвата, защото тя и носи доходи. Но тя също така не може да си позволи да разреши на длъжника да фалира, защото това ще наложи отписване на отпуснатия кредит, което от своя страна ще заличи капитала на собствениците, и ще извади банката от бизнеса. Така че следващата стъпка на банката е да създаде допълнителни пари от нищото и да отпусне това нещо на заем на длъжника, така че той да разполага с достатъчно средства, за да продължи да плаща лихвата, както по първоначалния, така и по допълнителния кредит. Това, което изглежда като сигурно бедствие, чрез блестяща игра, изведнъж се превръща в отличен резултат. Така старият заем не само се запазва като актив, в счетоводните баланси, но видимият размер на този актив на практика се увеличава. Освен това има по-високи лихвени плащания и съответно по-голяма печалба за банката. Играта с вдигането на мизата. Рано или късно длъжникът става неспокоен. Той няма интерес да плаща лихви, а за него нищо да не остава. Той осъзнава, че просто работи за банката и лихвените плащания отново спират противниковите отбори се събират на групи, за да планират следващия си ход, след което се запътват към центъра на терена и започват да си разменят заплахи и обиди. Длъжникът просто не може и няма да плати. Заемодателят заплашва да очерни длъжника, така че той никога повече да не е в състояние да получи кредит. Най-накрая се стига до компромис, както и преди, банката се съгласява да създаде още повече пари от нищото и да отпусне това нещо на длъжника, за да покрие лихвите по двата предишни кредита. Но този път тя вдига мизата и освен това осигурява на длъжника допълнителни пари, за да може той да ги похарчи за нещо различно от лихва. Това е перфектният резултат. Длъжникът изведнъж разполага със свежи пари за своите намерения, плюс достатъчно пари, за да може да продължи да прави онези досадни лихвени плащания. Банката от своя страна вече има още по-големи активи, по-високи приходи от лихви и по-солидна печалба. Каква възхитителна игра! Играта с разсрочването на дълга. Предишните игри може да бъдат повтаряни няколко пъти, преди длъжникът най-сетне да осъзнае, че затъва все по-дълбоко в дълговата яма и няма изглед да се изкатери обратно горе. Това осъзнаване обикновено настъпва, когато лихвените плащания станат толкова големи, че почти доближават размера на съвкупните корпоративни печалби или на данъчната основа на цялата страна. В подобен случай, превъртания с още по-големи заеми се отхвърлят и фалитът изглежда неизбежен. Но почакайте! Какво става тук? Играчите се връщат обратно в центъра на терена. Напрежението е голямо. Викат съдията. Две остри свирвания ни казват, че и двете страни са отбелязали точка. Глас обявява по високоговорителя. Този кредит беше разсрочен, разсрочването обикновено означава комбинация между по-ниска лихва и по-дълъг период на изплащане. Ефектът като цяло е козметичен. Месечните плащания са намалени, но периодът е удължен в бъдещето. Това прави текущото бреме върху длъжника по-лесно за носене, но също така прави изплащането на главницата дори още по-малко вероятно. Денят на разплатата се отлага, но междувременно, както вече се досетихте, кредитът си остава актив, а лихвените плащания продължават. Играта – да защитим обществото. В крайна сметка денят на разплатата настъпва. Длъжникът осъзнава, че никога няма да може да изплати главницата и категорично отказва да плаща повече лихви по нея. Време е за заключителната маневра. Според справочника за банкова безопасност, специализиран в присъждане на рейтинги за риска на американските банки и спестовни и кредитни асоциации, повечето от банките, занимаващи се с проблемни кредити, са твърде печеливши. Отбележете, че освен при кредитите за третия сеят, повечето от големите банки в страната работят с твърде добра печалба. В рязък контраст с постоянно влушаващата се криза на спестовните и кредитни асоциации печалбите на банките са моторът, с който те компенсират, макар и бавно, своите чуждест ранни дългове. При равнището на печалбите от предходната година, Банковата индустрия би могла на теория в рамките на две години да изкупи изцяло собствените си кредити, отпуснати на Латинска Америка. Банките могат да абсорбират загубите по своите лоши кредити за мултинационални корпорации и чуждестранни правителства, но това не е по правилата. Това би било голяма загуба за акционерите, които ще получат малки или никакви дивиденти през периода на пренастройване и всеки главен изпълнителен директор. Който поеме по този път, скоро ще трябва да си търси нова работа. Това, че този план не е част от играта, е видно от факта, че докато се абсорбира малка част от дълга на Латинска Америка, банките продължават да отпускат гигантски заеми на правителствата в други части на света, по-конкретно Африка, Китай, Русия и страните от Източна Европа. По причини, които ще бъдат анализирани в четвърта глава. Надеждата е малка, че съдбата на тези кредити ще е по-различна, отколкото на онези за Латинска Америка. Но най-важната причина, защо загубите не се абсорбират, е, че съществува една стандартна игра, която все още може да вдъхне живот на мъртвите кредити и да активира изобилен поток от доходи, който отново да потече от тях. Ето как работи това. Капитаните на двата отбора се приближават до съдията и до комисаря на играта, за да поискат играта да бъде удължена. Те посочват като мотив, че това ще е в интерес на обществото, на зрителите, които са се забавлявали тъй добре и ще бъдат тъжни, ако видят, че играта е свършила. Капитаните също така настояват, че докато зрителите са още на стадиона и се забавляват, да бъде наредено служителите на паркинга Тихо Мълкум да свалят тасовете от джантите на всички коли. Тасовете могат да бъдат продадени, за да се осигурят пари за допълнителни заплати на всички играчи, включително на съдията и, разбира се, на самия комисар. Това е съвсем честно, тъй като те сега работят извънредно в полза на зрителите. Когато сделката най-сет не е изключена, свирката дава знак три пъти на стадиона се разнася вик на радостно облегчение. Същата игра. В малко по-завуалирана форма изглежда последния начин. Президентът на кредитиращата банка и финансовият директор на фалиращата корпорация или правителство обединяват сили и се обръщат към Конгреса. Те ще обяснят, че Длъжникът е изчерпил възможностите си да обслужва кредита и без подкрепата на федералното правителство ще има бедствени последици за хората в Америка. Не само, че ще има безработица и недоимако дома, но ще настъпят и сериозни смущения ние на световните пазари. А тъй като вече сме тъй зависими от тези пазари, износът ни ще спадне, чуждестранният капитал ще пресъхне и ще страдаме жестоко. Това, което е нужно, ще кажат те, е Конгресът да предостави пари на длъжника, независимо дали директно или индиректно, за да му позволи да продължи да плаща лихви по кредита си, и да инициира нови разходни програми, които ще бъдат толкова печеливши, че скоро той ще е в състояние да се издължи на всички. Като част от предложението, длъжникът ще се съгласи да приеме ръководството от рефер, трета страна, като приложи програма за строги економии, за да се гарантира, че нищо от новите пари няма да бъде пропиляно. Банката също така ще се съгласи да отпише малка част от дълга като жест демонстриращ нейната готовност да сподели част от товара. Този ход, разбира се, е можел да бъде предвиден от самото начало на играта. Той е малка крачка назад, необходима за постигането на ок ромен скок напред. В крайна сметка сумата, която ще бъде загубена заради отпис, ването на дълга, е била създадена от нищото. И ако я нямаше заключителната маневра, целият дълг щеше да бъде загубен нещо повече, това скромно по размер отписване бледнее пред сумите, които ще бъдат спечелени при подновяването на лихвените плащания. Играта с гарантираното плащане. Една от стандартните вариации на заключителната маневра е правителството да не предостави директно необходимите фондове, а да отпусне кредит. Това означава то да гарантира бъдещите плащания, ако длъжникът отново фалира. След като Конгресът се съгласи на това, Правителството става солидарен попечител на креди, та, и неизбежните загуби най-накрая се свалят от счетоводните баланси на банката и се прехвърлят върху гърба на американските данакоплатци. Сега парите започват да се движат в посока към банките чрез сложна система от федерални агенции, международни агенции, чуждестранна помощ и директни субсидии. Всички тези механизми извличат пари от хората в Америка и ги насочват към изцедените длъжници които от своя страна ги препращат към банките, за да обслужват заемите си. Много малка част от тези пари идват действително от данъци. Почти цялата сума се генерира от Федералната резервна система. Когато тези новосъздадени пари се връщат в банките, те бързо излизат обратно към економика, та, където се смесват с вече съществуващите пари и разводняват стоиността им. Резултатът от това изглежда като покачване на цените, но на практика е намаляване на стоиността на долара. Американците нямат представа, че сметката плащат тъкно те. Те знаят, че някой е откраднал тасовете от джантите на колите им, но си мислят, че това е онзи алчен бизнесмен, който е вдигнал цените или егоистичният работник, искащ по-висока заплата, или недостойният фермер, настояващ да получи прекалено много за своята реколта, или богатият чужденец, пръскащ пари и така повишаващ нашите цени. Те не осъзнават, че изброените групи също са жертви на паричната система, чиято стойност постоянно се подкопава от и чрез Федералната резервна система. Общественото невежество, как всъщност се играе тази игра, пролича много ясно в едно от телевизионните предавания на Фил Дунахил. Темата беше кризата на спестовните и кредитни асоциации и милиардите долари, които тя ще струва на дана коплаците. Човек от публиката се изправи и попита сърдито – защо правителство то не може да плати тези дългове вместо да накоплатеца? И публика от няколко стотин души избухна в одобрение. Просперитет чрез несъстоятелност. Тъй като големите корпоративни кредити често се гарантират от федералното правителство, някой може да си помисли, че банките, които отпускат тези кредити, никога няма да имат проблеми. Само, че много от тях все пак успяват сами да се вкарат в несъстоятелност. Както ще видим по-нататък в това изследване, всъщност несъстоятелността е вътрешно присъща за системата, наречена банкиране с частични резерви. Така или иначе, една банка може да оперира съвсем добре и в състояние на несъстоятелност, до тогава, докато клиентите и не го знаят. Парите се извикват в съществуване и се преобразуват от една въображаема форма в друга, просто чрез вписвания в актива и пасива а креативното счетоводство винаги може да направи крайния резултат да изглежда балансиран. Проблемът възниква, когато вложителите решат, по каквато и да е причина, да изтеглят своите пари. Я виж ти, няма достатъчно пари за всички. И когато това се случи, най-накрая става ясно къде зимуват раците. Банката трябва да затвори врати, а вложителите, които все още чакат навън, е, ще продължат да чакат. Правилното решение на този проблем е да се изиска банките, както и всички останали бизнеси, да изпълняват договорите, които са сключили. Щом казват на клиентите си, че влоговете се изплащат при поискване, то тогава те трябва да държат достатъчно налични пари, за да изпълнят това обещание, без значение кога клиентите ще си ги поискат или колко от тях ще направят това наведнъж. С други думи, банките трябва да държат на каса налични пари, Равняващи се на 100% от депозитите, които са разкрили. Когато даваме шапката си на гардероб и получаваме от момичето на гишето номер, ние не очакваме тя да даде нашата шапка под наем на някой друг, докато ние вечеряме, надявайки се, че ще я получим обратно или друга шапка от същия вид на време, преди да сме си тръгнали. Очакваме всички шапки да си останат в гардероба през цялото време. За да не става на въпрос дали ще си получим шапката обратно точно в момента, когато си я поискаме. От друга страна, ако банката ни каже, че ще отпусне нашия депозит на заем на други, за да може да спечелим малка лихва от него, то тогава тя трябва също така да ни каже открито, че не можем да си получим парите обратно при поискване. И защо не? Защото те вече са отпуснати на заем и не са в касите. Клиентите, които печелят лихви по своите сметки, следва да знаят, че разполагат със срочни депозити, а не с депозити при поискване, тъй като банката ще се нуждае от известно време, преди да е в състояние да възстанови парите, които е отпуснала на заем. Всичко това не е трудно за разбиране, но клиентите на банките рядко биват информирани за тези неща. Казват им, че могат да получат парите си по всяко време, когато пожелаят, и че също така ще им бъде платена лихва. Дори ако те не получават лихва, получава я банката, и това обяснява как толкова много клиентски услуги може да се предлагат с малки или нулеви преки разходи. Понякога се споменава, че има възможност за забавяне с 30 или 60 дни, но това е изключително неадекватно за депозити, които са били трансформирани в 10, 20 или 3 сет годишни кредити. Банките просто играят хазарт, че всичко ще бъде добре през повечето време. Ще изследваме този въпрос по-нататък в по-големи подробности – но за сега е достатъчно да се знае, че пълното разкриване не съответства на правилата на банковата игра. Федералната резервна система е легализирала и институционализирала нечестната ситуация да се си издават повече номера на гишето за шапки, отколкото шапки има, и е разработила сложни методи, за да маскира тази практика като напълно уместна и нормална характеристика на банкирането. На студентите по финанси им се казва, че просто няма друг начин за функциониране на системата. След като веднъж това бъде прието, вниманието може да се насочи не към измамата, заложена в системата, а към начините и средствата да се живее по този начин и то възможно най-безболезнено. На базата на допускането, че само малък процент от вложителите ще поискат да изтеглят парите си по едно и също време, Федералният резерв позволява на търговските банки в страната да оперират с невероятно тънък пласт на лични пари, за да изпълнят обещанието си да платят при поискване, когато на банката и свършат парите и не е в състояние да удържи това обещание, тогава системата работи като кредитор от последна инстанция. Това в превод от банков език означава, че тя стои в готовност да създава пари от нищото и незабавно да ги отпусне на заем на всяка банка, Изпаднала в притеснения. Подробности за начина по който се извършва това се дават в осма глава. Но има практически граници за това колко далеч може да отиде този процес. Дори и Фет няма да подкрепи някоя банка, която е затънала толкова дълбоко в дупката, че няма реалистичен шанс да се измъкне. Когато счето водните активи на банката най-сетне станат по-малки от нейните пасиви, правилата на играта изискват прехвърляне на загубите върху самите вложители. Това означава, че те ще платят два пъти. Веднъж като данакоплатци и след това като вложители. Механизмът, чрез който се извършва това, се нарича Федерална корпорация за застраховане на влоговете – ФКЗВ на английски вдиц. Играта на ФКЗВ – ФКЗВ гарантира, че всеки застрахован депозит ще бъде изплатен обратно, без значение какво е финансовото състояние на банката. Парите за тази цел идват от специален фонд, който се пълни с отчисленията на участващите банки. Разбира се, не банките плащат тези отчисления. Както и с всички останали разходи, огромната част от цената в крайна сметка се прехвърля върху техните клиенти под формата на по-високи такси за обслужване и по-низки лихви по депозити. Обикновено ФКЗВ се описва като застрахователен фонд, но това е лъжлива реклама в най-лошата й форма. Едно от основните изисквания на застраховането е, че при него трябва да се избягва моралният риск, както се изразяват застрахователите. Морален риск е ситуация, при която притежател на застрахователна полица има малък стимул да избегне или да предотврати това, срещу което е застрахован. Когато съществува морален риск, нормално е хората да станат безгрижни и нараства вероятността, че събитието, срещу което е издадена застраховката, действително ще се случи. Пример за това може да е правителствена програма, принуждаваща всички да внасят равни суми в фонд, който предпазва от разходи по глоби за неправилно паркиране. Всъщност дори не трябва да се споменава подобно абсурд, но предложение да не би някой предприемчив политик да реши да го предложи за гласуване. Затова да побързаме да изтъкнем, че ако бъде приложен подобен плит-колмен план, ще се случат две неща. Едно. Скоро почти всички ще започнат да получават фишове за неправилно паркиране и две. Тъй като тези фишове вече ще са твърде много, то данъците, осигуряващи заплащането им, значително ще надхвърлят предишните разходи без така наречения предпазване. ФКЗВ оперира точно по този начин. Тя казва на вложителите, че техните сметки са застраховани и предпазени в случай, че тяхната банка изпадне в несъстоятелност. За да се плати за това предпазване, от всяка банка се удържа определен процент от съвкупните и депозити. Този процент е един и същ за всички банки, без значение от тяхната предишна история или колко рисковани са техните кредити. При подобни обстоятелства не си заслужава да бъдеш предпазлив. Банките, отпускащи безотговорни кредити, печелят по-висока лихва в сравнение с тези, които отпускат консервативни кредити. Също така, те по-вероятно ще вземат пари от фонда, но няма да платят и един цент повече. Консервативните банки биват наказвани и постепенно се мотивират да отпускат по-рискови кредити, за да не изостават от своите конкуренти и да получат своя честен дял от протекцията, осигурявана от фонда. Съответно, моралният риск е вграден в системата. Както и в случая с предпазването от глоби за неправилно паркиране, ФКЗВ увеличава вероятността, че това срещу което ни застрахова, действително ще се случи. Тя не е решение на проблема, а част от проблема. Истинската застраховка би била същинско благословение. Една истинска програма за гарантиране на депозити, която ще е напълно доброволна и ще определя премиите въз основа на реалния риск, би била същинско благословение. Банките с солидни кредити в баланса си ще могат да осигурят протекция за вложителите си на разумна цена, тъй като рискът за страхователната компания да трябва да плати ще е нисък. Банките, отпуснали неразумни кредити, ще плащат много по-високи за страхователни премии или дори е възможно да не са в състояние да се здобият с застраховка на каквато и да е цена. Съответно, вложителите незабавно ще знаят, без да е нужно да правят допълнителни разследвания, че банката без застраховка не е място, където да сложат парите си. За да могат да привлекат депозити, Банките ще трябва да имат застраховка. А за да имат застраховка по цена, която могат да си позволят, те трябва да демонстрират на застрахователната компания, че финансовите им дела са в добро състояние. В резултат на това, банките, които не отговарят на минималните стандарти за разумно бизнес поведение, скоро ще останат без никакви клиенти и ще бъдат изблъскани от бизнеса. Една доброволна част на застрахователна програма ще подейства на цялата банкова индустрия като мощен регулатор, далеч по-ефективен и честен, отколкото каква той да е политическа схема. За съжаление, не това е днешният банков свят. Протекцията на ФКЗВ не е застраховка, както и да тълкуваме тази дума. Тя просто е част от политическа схема да се спасяват най-влиятелните членове на банковия картел, когато изпаднат в финансови затруднения. Както вече видяхме, първата защитна линия в тази схема е наличието на големи необслужвани кредити, върнати към живот с парите от данъци, отпуснати от Конгреса. Ако това не проработи и банката, не може повече да прикрива своята неплатежоспособност с помощта на креативно счетоводство. Почти сигурно е, че разтревожените вложители скоро ще се наредят на опашка да изтеглят парите си, с които банката не разполага. Втората защитна линия, съответно е ФКЗВ да се намеси и да направи тези плащания вместо банките. Банкерите, разбира се, не искат това да се случва. Това е последната инстанция. Ако някоя банка бъде спасена по този начин, менеджментът и се уволнява и това, което е останало от бизнеса, обикновено се абсорбира от друга банка. Нещо повече, цената на акциите ще се срине, но това ще засегне само малките акционери. Тези, които държат контролния дял и тези в управлението знаят предварително за нас ряващата катастрофа и са в състояние да продадат голямото количество от акциите си, докато цената им все още е висока. Хората, които създават проблема, рядко страдат от економическите последици от собствените си действия. ФКЗВ никога няма да бъде адекватно финансирана. ФКЗВ никога няма да разполага с достатъчно пари, за да покрие потенциалните задължения на цялата банкова система. Ако подобна сума съществуваше, тя щеше да се държи от самите банки и гаранционен фонд изобщо нямаше да е необходим. Напротив, ФКЗВ е стъпила върху същата предпоставка, както и банките. Само малък процент от тях се нуждаят от пари по едно и също време. Така че сумата, която се държи в резерв, никога не е повече от няколко процента от общите банкови пасиви. Типичният случай е ФКЗВ да държи 1,20 штатски долара на всеки 100 штатски долара от депозити, те, които гарантира. Само, че по времето, когато е писан този текст, въпросното число се смъкна до 70 цента и продължава да спада. Това означава, че финансовите ангажименти са около 99 пъти по-големи от защитната мрежа, която се очаква да ги предпазва. Фалитът само на една или две големи банки в системата може да заличи напълно целия фонд, а нещата са дори още по-лоши. Независимо, че балансът може да показва, че в фонда има толкова и толкова милиони и милиарди, също и това е просто едно креативно счетоводство. По закон парите, събирани от вноските на банките, трябва да бъдат инвестирани в държавни ценни книжа, което означава, че те са отпуснати на заем на правителството и са били незабавно изхарчени от Конгреса. Съответно, в заключителната фаза на този процес, самата ФКЗВ ще свърши парите и ще се обърне за помощ първо към финансовото министерство, после към Конгреса. Този ход, разбира се, е акт на пълно отчаяние, но той обикновено се представя в медиите като белег за голямата сила на системата. US News and World Report описват това твърде вежливо. В случай, че агенциите се нуждаят от още повече пари, Конгресът е обещал пълна и безусловна гаранция от страна на федералното правителство Бошке Явищи. Не е ли чудесно да станеш пълен оптимист, като знаеш колко добре е предпазен фондът? А сега да видим какво в действителност означава пълна и безусловна гаранция от страна на федералното правителство. Конгресът, който вече е дълбоко потънал в дълг, също няма пари. Той не дръзва открито да повиши данъците, за да компен сира недостига, за това кандидатства за допълнителни заеми, като предлага за продажба още повече държавни ценни книжа. Обществото поема част от тези облигации, а Федералният резерв купува останалите. А ако в момента има парична криза и размерът на заема е голям, цялата емисия ще се поеме от ФЕД. Но ФЕД също няма пари, така че той отговаря, като създава от нищото маса чисто нови пари с равностойността на облигациите, и посредством магията на цент, равното банкиране ФКЗВ най-сет не получава финансиране. Тези нови пари се оттичат към банките, които от своя страна ги използват, за да платят на вложителите. Оттам те заливат економиката, разводняват стоиността на всички пари и карат ценните да се повишат. Старата банкнота вече не купува толкова неща, както преди, и се научаваме да се справяме с малко по-малко. Но видяхте ли какво стана? Вратите на банките са отново отворени и всички вложители са щастливи, докато не се върнат при колите си и не открият, че тасовете на джантите им ги няма. Ето това означава пълна и безусловна гаранция от страна на федералното правителство. Обобщение. Независимо, че националните парични събития може да изглеждат тайнствени и хаотични, те следват добре установени правила, които банкерите и политиците стриктно следват. Централният факт за разбирането на тези събития е, че всички пари в банковата система се създават от нищото чрез процеса на отпускане на заеми. Съответно, един необслужван заем не струва много на банката, ако говорим за реална стойност, но той се появява в баланса като намаление на активите, без съответно намаление на пасивите. Ако лошите кредити надхвърлят размера на активите, банката в технически смисъл изпада в несъстоятелност и трябва да затвори врати. Съответно, първото правило на оцеляването е да се избягва отписването на големи лоши кредити и, ако е възможно, да се продължи плащането поне на лихвите по тях. За да се осъществи това, застрашените кредити се превъртат и размерът им се увеличава. Това осигурява на длъжника да продължи да плаща лихва, плюс свежи средства за нови разходи. Основният проблем не е решен, но е отложен за малко. И за това става още по-лош. Окончателното решение от страна на банковия картел е федералното правителство да гарантира плащането на заема в случай, че в бъдеще длъжникът не е в състояние да го обслужва. Това се постига, като Конгресът бива убеден, че ако не направи това, ще причини големи вреди на економиката и хората ще изпаднат в затруднение. След тази точка товарът на дълга се премахва от баланса на банката. И се прехвърля върху данакоплатеца. Ако това усилие се провали и банката бъде принудена да обяви несъстоятелност, последната инстанция е да се използва фондът за гарантиране на влоговете, ФКЗВ, който да плати на вложителите. ФКЗВ не е истинска застраховка, защото наличието на морален риск прави онова, срещу което тя предполагаемо предпазва. Повероятно да се случи. Част от средствата в ФКЗВ се събират чрез отчисления от страна на банките. Само че в крайна сметка те се плащат от самите вложители. Когато тези фондове бъдат изчерпани, балансът се възстановява от Федералната резервна система под формата на новосъздадени свежи пари. Те наводняват економиката и имат за следствие нещо, което изглежда като покачване на цените, но което в действителност е намаляване на стоиността на долара. Съответно, окончателният разход по спасяването се прехвърля върху обществото вото под формата на скрит данък, наречен инфлация. За правилата на играта казахме достатъчно. В следващата глава ще разгледаме резултатите на истинската игра. Трета глава. Пазителите на обществото. Играта на спасяванка, така както е прилагана в реалния живот към Пенс Сентрал, Локхит, Нью Йорк Сити, Крайслер, Комонуелт Банк в Детройт, Фърст Пенсилвания Банк. Континентал и и като започнем от 2008 година. Буквално към всички големи банки, AIG, автомобилните компании и дори към банки на други държави. В предишната глава предложихме забавна аналогия с спортно събитие, за да разясним маневрите на паричните и политическите учени при спасяването на търговските банки, Включени в картела на Федералния резерв. Подобен подход крие опасност, защото може да остави впечатление, че темата е несериозна. Затова нека изоставим аналогията с спорта и да се обърнем към реалността. След като вече научихме правилата на играта, време е да проверим какви са резултатите в истинската игра и така ще стане видно, че това не е тривиален въпрос. Добра изходна точка е спасяването на консорциум от банки, които държаха проблемните заеми на Penn Central Railroad. Penn Central – това беше най-голямата железопътна компания в страната, с 96 000 служители и седмичен бюджет за заплати от 20 милиона штатски долара. През 1970 година тя стана най-големият банкрут в страната. Беше задлъжняла към почти всяка банка, склонна да й даде пари, Включително към Чейс Манхатън, Морган Гаранти, Manufacturers Hanover, First, National City, Chemical Банк и Континентал Илинойс. Представители на тези банки бяха назначени в борда на директорите на Penn Central като условие за отпускане на средства и те получиха контрола върху управлението на железниците. Банките също така държаха големи пакети от акциите на Penn Central под доверително управление. Банкерите, които заседаваха в борда на директорите, имаха достъп до вътрешна информация, която се отразяваше върху пазарната цена на акциите на Penn Central много преди тя да достигне до обществеността. Крис Уелс описва събитията в документалната си книга «Последните дни на клуба». На 21 май, Месец преди железницата да потъне, Дейвид Биван, главният финансов директор на Пен Сентрал, лично информира представителите на банкови, те кредитори на компанията, че финансовото и положение е толкова слабо, че ще трябва да се отложи опитът за набиране на 100 милиона щатски долара чрез облигационна емисия, която да осигури оперативни средства, от които има отчаяна нужда. Вместо това, казва Биван железницата, ще търси някакъв вид правителствена кредитна гаранция. С други думи, освен ако железопътната компания не успее да си осигури спасяване от федералното правителство, тя ще трябва да затвори врати. На следващия ден, доверителният отдел на Чейс Манхатън продава 134 300 акции на Пен Сентрал преди 28 май, когато обществеността е уведомена за отлагането на облигационната емисия, Чейс продават още 128 000 акции. Дейвид Рокфелер, председателят на банката, енергично отрича, че Чейс са поступили такава за основа на вътрешна информация. Буквално всички менеджерски решения, довели до провала на Пен Сентрал, са взети от или са съгласувани с борда на директорите, т.е. с банките, които са осигурили заемите. Банките нямат проблеми заради лошия менеджмент на Пен Сентрал защото те са лошият менеджмент на Penn Central. Разследване, проведено през 1972 година от конгресмена Райт Патман, председател на Комисията по банки и валути на Камерата на представителите, разкрива следното. Банките са осигурили големи кредити за проекти за експанзия, които са се оказали пълно бедствие, след което са отпуснали допълнителни милиони, за да може железопътната компания да плати дивиденти на акционерите си. Това е създало фалшива привидност за просперитет и е надуло цените на акциите. И всичко е продължило достатъчно дълго, за да се стовари върху нищо неподозиращата публика. Така банкерите менеджери са се възползвали от тройна златна мина. Те, едно, са получили дивиденд върху акции без стойност. Две, спечелили са лихва по заемите, финансирали изплащането на тези дивиденти. 3. Били са в състояние да се освободят от 1,8 милиона акции, след дивидентите, разбира се, по нереалистично високи цени. Висшето ръководство на компанията се е освободило от своите акции по същия начин с лична печалба от над 1 милион щатски долара. Обществото да върви по дяволите. В официално писмо, придружаващо доклада на неговия екип, конгресменът Пат Ман обобщава сякаш всички са били част от тясно обвързан клуб, в който Пен Сентрал и нейните директори са можели да получат, като са им били задавани много малко въпроси, кредити за почти всичко, което пожелаят, както за компанията, така и за личните си интереси. Банкерите, заседаващи в борда на директорите, на практика не са задавали въпроси за това какво се случва и просто са позволили на менеджмента да разруши компанията, да инвестира в спорни дейности а в някои случаи и да се въвлича в незаконни операции. Тези банки в замяна са получили по-голямата част от съблазнителния банков бизнес на компанията. Изглежда, нагласата на всички е била, докато играта все още е продължавала, че всички тези сделки са в полза на всички членове на клуба, а железниците и обществото да вървят по дяволите. Кризата с наличните пари на компанията ескалира през почивните дни, и за да се избегне нуждата да се подава заявление за обявяването и в несъстоятелност, в поне делник сутринта, председателят на ФЕД. Артер Бърнс се обажда по домовете на ръководителите на федералните резервни банки в цялата страна и им нарежда незабавно да разпространят информацията, че системата е заинтересувана да помог. Не. В неделя Уилям Трайбър, който тогава е първи вице-президент на Нью-Йоркския клон на ФЕД, се свързва с главните изпълнителни директори на десетте най-големи банки в Нью Йорк и им казва, че на следващата сутрин дисконтовият прозорец на ФЕД ще бъде широко отворен. В превод това означава, че ФЕД е готов да създаде свежи пари и да ги отпусне като заеми на търговските банки, за да могат и те от своя страна да ги умножат и обратно да ги заемат на Пен Сентрал. Лихвите по тези фондове са достатъчно ниски, за да компенсират риска. Говорейки за нещата, случили се следващия понеделник, Бърнс се хвали, накарах борда да заседава на практика целия ден, за да промени регулация Q, така че парите да могат да потекат в кредитните депозити на банките, гледайки назад към тези събития. Крис Уелс с одобрение ги описва като най-добрият час на Фед по всеобщо съгласие. Независимо дали е най-добрият час или не, но банките не проявяват интерес, освен ако не бъдат уверени, че дънакоплатецът ще стане съвместен гарант по заемите и плащанията. Така че топката се връща в Конгреса. Директорите на Пен Сентрал, банкерите и представителите на профсъюзите пристигат там на тълпи за да обяснят как съществуването на железопътната компания е от най-голям интерес за обществото, за работещите хора и за самата економическа система. Военноморските сили заговарят за съхраняване на отбранителните ресурси на страната. Конгресът, разбира се, не може безсърдечно да пренебрегне тези належащи нужди. Той нарежда с задна дата 13,5% увеличение на заплатите на всички служители, които са членове на профсъюза след като добави и този товар към източването на железопътната компания, дърпайки я дори още по-дълбоко в ямата, Конгресът приема извънредния закон за железопътните услуги от 1970 година, който дава съгласие за федерални гаранции по кредити на стойност 125 милиона штатски долара. Нищо от тези действия не разрешава основния проблем, нито пък има за цел да го направи. Почти всички знаят, че в крайна сметка железницата ще бъде национализирана, което е ефемизъм за превръщането и в черна дупка, в която парите от данъци изчезват веднъж за винаги. Това се случва с създаването на Амтрак през 1971 година и на Конрейл през 1973 година. Амтрак поема пътническите услуги на Пен Сентрал, а Конрейл продължава дейността на товарните превози. Конрейл е частна корпорация. Когато тя е създадена, 85% от акциите и се държат от правителството. Останалото се държи от служителите. За щастие, акциите на правителство вото са продадени чрез публично предлагане през 1987 година. Амтрак продължава дейността си, бидейки под политически контрол, като работи на загуба. До 1998 година Конгресът му е отпуснал 21 милиарда щатски долара. Към 2002 година той поглъща над 200 милиона щатски долара годишно от парите от данъци. Към 2005 година той настоява за увеличаване на субсидията до 1,8 милиарда щатски долара годишно. Между 1990 и 2009 година Губи още 23 милиарда щатски долара. Conrail, от друга страна, работи на печалба, след като се връща в частния сектор. Плаща данъци, вместо да ги поглъща. Lockheed, през 1970 година. Lockheed Corporation, най-голямата в страната компания, изпълняваща поръчки в сектора на отбраната, е изправена пред банкрут. Банк в Америка и няколко по-малки банки са отпуснали на заем на този голият 400 милиона щатски долара и не искат да губят изобилните си приходи от тях, така че обединяват сили с ръководството на Локхит, с акционерите и с профсъюзите. И връхлитът Вашингтон. На изпълнените със съчувствие политици им е съобщено, че ако се позволи Локхит да фалира, ще бъдат загубени 31 000 работни места. Стотици подиспълнители ще потънат, хиляди доставчици ще бъдат принудени да обявят фалит, а националната сигурност ще бъде сериозно застрашена. Това, от което компанията се нуждае, е да изтегли на заем повече пари, много повече пари. Но заради момент, ните финансови затруднения никой не е склонен да и ги даде. Финансовият министр Джон Б. Конали бързо разработва план за спасяване, който гарантира плащането на допълнителни заеми от 250 милиона щатски долара. Сума, която ще вкара Локхит с 60% по-дълбоко в дълговата яма. Но сега това няма значение. След като да накоплатецът е направен солидарен попечител по тази сума, банките нямат възражение да отпуснат средствата. Правителството вече има силна мотивация да направи така, че Локхит да получава възможно най-много договори в областта на отбраната като те бъдат възможно най-вечеливши. Това е индиректен метод да се плати на банките с пари от данъци, но по начин, който няма да събуди общественото негодование. Други компании от отбранителната индустрия, които работят по-ефективно, ще загубят бизнес. Но това не може да се докаже. Нещо повече. Едно леко увеличение на разходите за отбрана едва ли ще бъде забелязано. Нью Йорк Сити през 1975 година, град Нью Йорк, Изчерпва възможността да получава нови кредити и не може да намери пари за заплати. Причината за това не е тайна. Той се е превърнал в мини-държава на благоденствието, като успехът в градската политика е постигнат чрез щедри обещания за социални плащания и субсидии за бедните. Докато средноголемия град в САЩ дава работа на 31 души на 1000 жители, Нью Йорк. Има 49 и техните заплати надхвърлят тези в частната индустрия. Един рентгенов лаборант в частна болница получава 187 штатски долара на седмица, а портиер, който работи за града, взима 203 штатски долара. Служител на гише в банка печели 154 штатски долара седмично, а продавачът на билети в метрото... 212 щатски долара. Социалните придобивки в общината са два пъти по-щедри от тези в частната индустрия. На това отгоре има безплатно образование в колеж, субсидирани жилища, безплатно здравеопазване и безкрайни други форми на социални облаги. Данъците в града са напълно неадекватни да покрият разходите за тази утопия. Така че вече остават само три възможности да се увеличат градските данъци, да се намалят разходите или да се прибегне до дълг. Никога не е имало сериозно съмнение относно това, какво от трите да се избере. През 1975 година Нью Йорк вече е пуснал толкова много облигации, че е наситил пазара и не може да намери повече кредитори. 2 милиарда долара от този дълг се държат от малка група банки, доминирани от Чейс Манхатън и Сити когато плащането на лихвите по тези заеми най-сетне спира, време е да се играе на спасяванка. Банкерите и отците на града пътуват надолу по крайбрежието до Вашингтон и излагат случая си пред Конгреса. Не може да се позволи най-големият град в света да фалира, казват те. Жизнено важни услуги ще бъдат спрени, милиони хора ще бъдат оставени без извозване на буклука, без транспорт, дори без полицейска закрила. Глад болести и престъпност ще се развилнеят из целия град. Това ще е позор за Америка. Дейвид Рокфелер от Чейс Манхатън убеждава приятеля си Хелмут Шмидт, канцлера на Западна Германия, да направи изявление пред меди и те, че бедствената ситуация в Нью Йорк би могла да предизвика международна финансова криза. Конгресът не иска да създава анархия в Нью Йорк, нито да позори Америка, Камо ли да предизвиква световна финансова паника. И така през декември 1975 г. той приема закон, даващ право на финансовото министерство да отпусне директни заеми на града на стойност до 2,3 милиарда щатски долара. Сума, която ще увеличи повече от два пъти размера на текущия му дълг към банките. Лихвените плащания по стария дълг незабавно са подновени, което е и целта на играта. Нью Йорк, Сити продължава да бъде утопия на благоденствието и няма изглед някога да се измъкне от дълга си. Крайслер през 1978 година. Крайслер Корпорейшън е на ръба на фалита. Компанията е превъртяла дълга си много пъти и тази фаза от играта е към своя край. Тя няма интерес да тегли нови заеми, които стигат единствено за плащане на лихвите по съществуващите заеми. За да играе тази игра, тя иска над 1 милиард долара нов капитал. Менеджери, банкери и профсъюзни лидери намират обща кауза в Вашингтон. Ако бъде допуснато една от най-големите корпорации на Америка да се прекърши, помислете за бедата, която ще сполети хиляди служители и техните семейства. Помислете за щетите за економиката, когато шоковите вълни от безработицата се по-несат из страната. Треперете при мисълта за загубената конкуренция на автомобилния пазар, ако на него вече има само две големи марки, между които да се избира вместо три. Може ли някой да обвини Конгреса, че не желая да вкара в бедност невинните семейства, нито да хвърля в смут националната економика, нито пък да отказва някому конституционното му право на свобода на избора? Така е прият закон, нареждащ на финансовото министерство да гарантира до 1,5 милиарда щатски долара. Нови заеми за Крайслер. Банките се съгласяват да отпишат стари кредити на стойност 600 милиона щатски долара и да заменят други 700 милиона щатски долара за привилегировани акции. Тези два хода са рекламирани като свидетелство, че банките поемат ужасна загуба, но са готови да го направят, за да спасят страната. Все пак трябва да се отбележи, че стоиността на акциите, получени в замяна на предишния несъбираем дълг, драстично нараства. След като това споразумение е обявено публично. Нещо повече. Не само че лихвените плащания по старите заеми се възобновяват, но сега банките заменят отписаните заеми с чисто нови, а те са с много по-високо качество. Тъй като са изцяло гаранти рани от дънакоплатците. Комуей Банк в Детройт следващото спасяване, на стойност 1,5 милиарда щатски долара се случва през 1972 година с Commonwealth Bank of Detroit. Тя е финансирала по-голямата част от феноменалния си растеж с кредити от друга банка – Нью-Йоркската Чейс Манхатън. Когато Commonwealth закъсва, най-вече заради спекулации, с ценни книжа и целящи самооблагодетелства не сделки на менеджмента, Чейс придобива 39% от нейните обикновени акции и на практика поемат контрола над банката – опитвайки се да открият начин как да си върнат парите. Спрагио, директор на ФКЗВ, описва неизбежното. Ръководството на Чейс твърдеше, че комоноелт е проблем от обществен интерес, който трябва да бъде решен от правителствените агенции. Този твърде директен намек беше начинът, по който Чейс формулираха искането си за спасителни мерки от страна на правителството. Тяхното предложение се сведе до спасяване на акционерите, най-големият от които беше Чейс. Банкерите твърдят, че не трябва да се позволява комунуелт да фалира, тъй като тя осигурява жизнено важни банкови услуги на общността. Доказателствата за това са две. Едно, банката обслужва много квартали, в които живеят малцинства, и две. Няма достатъчно други банки в града, които да абсорбират нейната дейност без това да създаде нездрава концентрация на банкова мощ в малко брой ръце. ФКЗВ не иска да бъде обвинена в безразличие към нуждите на мълцинствата, нито пък в разрушаване на конкуренцията на свободното предприемачество. И така на 17 януари 1972 година. Коммунуелт е спасена с заем от 60 милиона щатски долара плюс многопройни федерални гаранции, че изпонасят известни загуби. Но те са незначителни на фона на това, което щеше да стане, ако ФКЗВ не се беше намесила. Тъй като продължаването на живота на банката уж било необходимо за предотвратяване на концентрацията на финансова мощ, ФКЗВ урежда продажбата и на First Arabian Corporation, фирма от Люксембург, финансирана от саудитски принцове. Банката продължава да затъва и през 1983 г. това, което е останало от нея е препродадено на бившата Детройт Банк Тръст Къмпани, сега наречена Комерика. Така в крайна сметка се осъществява страховита концентрация на мест ната финансова мощ, но не и преди Чейз да получат възможност да се оттеглят, покрили по-голямата част от загубите си. Фърст Пенсилвания Банк Спасяването през 1980 г. на Фърст Пенсилвания Банк в Филаделфия е следващото пореда си. С активи надхвърлящи 9 милиарда штатски долара. Тя е 6 пъти по-голяма от Комунуелт. Тя също така е и най-старата банка в страната и датира от времето на Банката на Северна Америка, създадена на Континенталния конгрес през 1781 година. Банката изживява бърз растеж и добри печалби, благодарение на агресивното лидерство на нейния главен изпълнителен директор Джон Бънтинг бивш економист във Федералния резерв. Той е олицетворение на енергичните спекулантски настроени банкери на епохата си. Драстично увеличава печалбите, като намалява показателите за предпазване от риск, отпуска рисковани заеми и спекулира на пазара на облигации. Докато економиката е във възход, тези хазартни залози са печеливши. Щом пазарът на облигации се влушава, паричният поток на банката става отрицателен. През 1979 година Фърст Пен е принудена да продаде няколко от печелившите си подразделения, за да се здобие с оперативни средства. Освен това мъкне лоши кре, дити на стойност 328 милиона штатски долара. Това е 16 милиона штатски долара, повече отколкото сумата, вложена от нейните акционери. Настъпило е времето да се поиска да накоплатецът да поеме загубата. Банкерите отиват във Вашингтон, за да представят своя случай. Не само, че спасяването на Фърст Пен е жизнено важно за продължаването на осъществяването на банкови услуги в Филаделфия, но то също така е критично важно за съхраняването на световната економическа стабилност. Банката е толкова голяма, казват те, че ако и се позволи да фалира, това ще подейства като първа плочка на домино, водещо до международна финансова криза. Спрагю си изпомня, от самото начало имаше силен натиск да не се позволи банката да фалира. Освен, че чувахме това от самата банка, от другите големи банки и от регулатора, често го чувахме и от ФЕД. Спомням си как на едно заседание Фред Шулц, замест Ник, председателят на ФЕД, спореше на все по-висок глас, че няма друга альтернатива, ние трябва да спасим банката. Той каза, стига сте ни губили времето да приказвате за разни други неща. Директорите на ФЕК АЗЕВ не искат да кръстосват шпаги с Федералната резервна система, и със сигурност не искат да бъдат обвинени, че са сринали цялата световна економическа система, като са позволили на първата плочка от доминото да падне. И така по надлежния ред е съставен спасителен пакет, включващ 325 милиона щатски долара, заем от ФКЗВ, безлихвен през първата година, а след това по преференциална лихва. Двойно по ниска от пазарната. Континентал Illinois. В началото на 80-те години Континентал Illinois от Чикаго е седмата най-голяма банка в страната. С активи от 42 милиарда щатски долара и с 12 000 служители, нейният кредитен портфейл претърпява зрелищен растеж. Нетният доход от кредитите и се отвоява само за 5 години и към 1981 година се изстрелва до 254 милиона штатски долара на годишна база. Банката става любимка на пазарните анализатори и Дънс Ревю я определя като една от петте най-добре управлявани компании в страната. Лидерите на общественото мнение не успяват да забележат, че зрелищният резултат се дължи не на банкерски и инвестиционни умения – а на финансирането на нестабилни предприятия и на чуждестранни правителства, които не могат да получат кредит от друго място. Шареното покривало започва да се разплита през уикенда след 4 юли 1982 година с фалита на Пенскуер банк в Оклахома. Това е печално известната банка от един търговски мол, която затваря милиарди долари в кредити за нефт и газ и след това ги препродава на Континентал – непосредствено преди срива на енергийния пазар. По същото време, започват да се прецакват и други кредити. Мексиканската и аржентинската дългова криза са в разгара си и серия от големи корпоративни банкрути пълнят заглавията на новините почти ежедневно. Континентал са разположили значителни суми от своите лесни пари на всяко от тези места. Когато въпросните събития водят до понижение на кредитния рейтинг на банката, предпасливите вложители започват да изтеглят своите фондове, а новото финансиране почти пресъхва. Банката отчаяно се нуждае от налични пари, за да покрива ежедневните си разходи. В усилията си да привлече нови пари, тя започва да предлага нерея листично високи лихви по депозитни сметки. Служители по отпускането на кредити са изпратени да обхождат пазарите в Европа и Япония и да осъществяват кампания за връзки с обществеността, целяща да убеди менеджерите на пазара, че банката е стабилна и спокойна. Дейвид Тейлър, по това време, председател на банката, казва: Бригадата за вдъхване на доверие на Континентал, Илинойс, се беше разпръснала из целия свят. Към края на 1983 г. товарът на необслужваните кредити на банката достига непосилни измерения и нараства с стряскаща скорост. През 1984 г то е 2,7 милиарда щатски долара. През същата година банката продава печелившата си дейност с кредитни карти, за да компенсира загубата на доход и да плати на акционерите дивидендите, които те очакват за три месечието. Вътрешната структура е почти пред колапс, но външната фасада продължава да изглежда така, сякаш всичко в бизнеса е нормално. Първата пукнатина на фасадата се появява в 11.39 часа преди обед. Във вторник, 8 май, британската новинарска агенция Reuters пуска до своите абонати матери Ал, в който се твърди, че банките в Нидерландия, Западна Германия, Швейцария и Япония са вдигнали лихвите по кредитите си за континентал, а някои от тях са започнали да изтеглят фондовете си. В статията също така се цитира официално изявление на банката, че слуховете за назряващ банкрут са напълно абсурдни. Първото електронно масово теглене на депозити от банка когато слънцето изгрява на следващото утро, чуждестранните инвеститори започват да изтеглят своите депозити. Един милиард долара изтичат на първия ден към Азия. На следващия ден, малко повече от 24 часа след уверението на Continental, че банкрутът е напълно абсурден, един нейн стар клиент, клирингова корпорация на търговския борт, изтегля 50 милиона штатски долара. Слухът за това дезертиране се разпространява в финансовите новинарски медии и паниката започва. Настъпва първото в света глобално електронно масово тегляне на депозити от банка. До петък банката е принудена да изтегли на заем 3,6 милиарда штатски долара от Федералния резерв, за да компенсира бягащите депозити. Консорциум от 16 банки, воден от Morgan Гаранти, предлага щедра кредитна линия с срок от 30 дни. Но всичко това е далеч по-малко от действителните нужди. След още 7 дни изтичането на капитали достига над 6 милиарда щатски долара. В началото почти всички тези действия са на институционално ниво. От страна на други банки и професионално управлявани фондове, които внимателно следят всеки дребен детайл на финансовите пазари. Широката общественост не подозира за катастрофата, дори и когато тя вече се е разразила. Черно оказва, Масовото тегле не от континентал беше като някаква модернистична фантазия. Нямаше тълпи от истерични вложители, просто студени кошмарни примигвания на компютърните екрани, Спрагио пише «Вътре в банката», всичко беше спокойно. Служителите на гишетата се движеха както обикновено и банкерите не даваха някакъв видим признак за проблем – освен в новинарската стая. Там служителите знаеха какво се случваше, докато пожицата пристигаха едно след друго нареждания за теглене и смукващи на кръв от Континентал. Някои плачеха. От самото начало съществува само един сериозен въпрос. Как да се оправдае то, въче да накоплатецът ще бъде оскубан, за да бъде спасена банката? Правилата на играта изискват измамата да бъде представена като героично усилие за предпазване на обществото. В случая с Континентал, самият размер на сумите прави представлението сравнително лесно. Замесени са толкова много вложители, на риск са изложени толкова много милиарди, свързани са толкова много други банки, че може да се твърди, че е заложена економическата тъкан на цялата нация. И дори на самия свят. И кой би казал, че не е така? Спрагио описва случая с вече познати термини. За вторник, 15 май, беше насрочена среща рано сутринта в Фет. Говорехме за альтернативите. Те бяха малко, всъщност никакви. Финансовият министр, Риган и председателят на Фет. Волкър изразиха познатата загриженост за национален банков колапс, т.е. за верижна реакция, ако Континентал фалира. Волкър се тревожеше от международна криза. Всички бяхме напълно наясно, че никога преди не е била затваряна банка, която дори бегло да се доближава до размерите на Континентал никой не знаеше какво може да настъпи в страната и в света. Не беше време да научаваме само от интелектуално любопитство. Това е златният момент, за който са създадени Федералният резерв и ФКЗВ. Без правителствена намеса Континентал ще се срути акционерите и ще бъдат отнесени от вихара, вложителите ще бъдат тежко засегнати. А финансовият свят ще научи, че банките не само трябва да говорят за благоразумно управление, но и да постъпват по този начин. Бъдещите банкови практики ще бъдат сериозно променени, а дългосрочните економически ползи за страната и света ще са огромни. Но с правителствена намеса дисциплината на свободния пазар ще се наруши, а разходите по провала и измамата ще се прехвърлят върху дънакоплаците. Вложителите ще продължат да живеят в имагинерен свят на фалшива сигурност, а банките ще могат да оперират безразсъдно и измамнически, като знаят, че техните политически партньори ще дойдат да ги спасят, когато изпаднат в беда. Финалният спасителен пакет На срещата на 15 май финансовият министр Риган говори красиво за ценността на свободния пазар и че трябва да се позволи на банките да приложат собствен спасителен план, поне за част от парите. За да бъде изработен този план, на следващата сутрин е свикана среща на високо равнище на председателите на 7 най-големи банки, Morgan Guaranty, Chase Manhattan, Citibank, Bank of America, Chemical Bank, Bankers Trust и Manufacturers Hanover. Срещата, най-меко казано, е формална. Банкерите знаят много добре, че администрацията на Рейган няма да рискува политически провал заради голям банков фалит. Подобно нещо би влошило имиджа на президента и Конгреса, когато дойде време за преизбиране все пак прибягва се до известна символичност, за да се запази консервативният образ на администрацията. Така по настояване на ФЕД и на Финансовото министерство, консорциумът се съгласява да отдели сумата от 500 милиона штатски долара, средно по едва 71 милиона на банка, далеч по-малко от действителните нужди. Чърно описва плана като преструвка и заявява, те се правеха, че осигуряват спасителна помощ. Спрагио дава повече подробности. Банкерите казаха, че искат да участват във всяко едно споразумение, но не искаха да загубят пари. Те продължаваха да търсят гаранции. Искаха това да изглежда, така, сякаш те влагат пари. Но в същото време искаха да са абсолютно сигурни, че не рискуват нищо. До 7 и 30 часа сутринта не бяхме отбелязали особен прогрес. Бяхме сигурни, че след няколко часа ситуацията щеше да излезе от всякакъв контрол. Континентал скоро щеше да се изправи пред новия работен ден и капиталовият пазар щеше да отвори в 10 часа. Айзък, друг директор в ФКЗВ, и аз разговаряхме в залата. Съгласихме се да продължим напред без банките. Разказахме на Коновър, третия директор на ФКЗВ, за плана и той се съгласи. По-късно, Бърни Макиан, нашият регионален директор в Нью Йорк, ни каза, че банкерите се били съгласили да поемат риск. Всъщност, рискът не беше никак голям, тъй като в нашето съобщение бяхме обещали 100% гаранция. Окончателният спасителен пакет е същинско чудо. На практика правителството поглъща Континентал и и поема всичките им загуби. ФКЗВ поема лоши кредити на стойност 4,5 милиарда щатски долара и плаща на Континентал 3,5 милиарда щатски долара за тях. Разликата е компенсирана с наливане на свеж капитал в размер на 1 милиард щатски долара под формата на закупуване на акции. Съответно правителството става акционер в банката и контролира 80% от акциите и а лошите кредити са изсипани върху да теца. На практика, независимо, че Континентал привидно запазва характера си на частна институция, тя е национализирана. До 1984 година Федералният резерв и Финансовото министерство са дали на Континентал поразителната сума от 8 милиарда штатски долара. Към началото на 1986 година числото на раз това до 9,24 милиарда и продължава да се покачва. Докато обяснява това ускупване на дънакоплатеца пред Банковата комисия на Сената, председателят на ФЕД, Пол Волкър, казва, Операцията отговаря на най-базовата функция на Федералния резерв. Той е бил основан именно за тази цел. С тези си думи той потвърждава едно от по-противоречивите твърдения в тази книга.